Глава 20. Ф. Йона удари главата си в тавана на колата, докато се освобождаваше от роклята си. Трябва да съм най-благословеният от всички хора, каза Кристоф. За втори път тази вечер ще те имам гола, а нощта не е минала и наполовина. Един джентълмен би обърнал глава, отвърна тя, нахлузвайки блузата през главата си. Той започна да се смее. Попаднала си на грешния човек, принцесо. Не възнамерявам някога да изпусна възможността да те видя без дрехи. Тя извика сенките и подчинявайки светлината и тъмнината на волята си, изчезна от поглед. Това е страшно нечестно, изръмжа той. Не се закачай с нинджа. Знаеш ли, можеше да направиш това в музея, ако някой влезеше. А нямаше ли да изглеждаш глупаво да стоиш там сам с разголени части? Той измърмори нещо на онзи мелодичен език. Фиона искаше да попита, но се страхуваше, че ще каже, че всъщност е атлантски и ще се върнат към тази тема. Тя обубелиото и дънките си, сложно, но не невъзможно да се направи на задната седалка на движещ се автомобил и най-накрая облечена, освободи сенките, свали преградното стъкло и бутна роклята си на предната седалка. Тя падна на купчина, като горната част стоеше изправена. Страхотно, каза Шон. Изглежда сякаш съм карал и приятелката ми се е изпарила от роклята си. По-добре поработи върху уменията си за водене на разговор, приятелю, посъветва го Кристоф. Сигурно си е отекчил до смърт. Шон погледна Кристоф и след това срещна погледа на Фиона в огледалото. Та, наистина ли харесвате този тип? Трябва ли да се държа мило с него? Момчета, дръжте се добре. Моля ви. Шон, утепли е чантата ми. Той й подаде голямата кожена чанта и тя извади една шепа дрънкулки, комплект гримове и къса черна перука. Бързо сложи гривните, пръстените и герданите и след това се огледа в огледалото за обратно виждане, чудейки се. Добави чифт огромни кръгли обеци, които по принцип би носила само през трупа си. След това нанесе плътен слой тъмен грим. Опушени очи, тъмно-червено червило и пудра. Последната штриха беше перуката. Тя я постави, прибирайки косата си под нея с фибички. След като се увери, че нито кичуруса коса не се подаваше, тя се облегна на седалката и се обърна към Кристоф. Какво мислиш? Като Матърман в криминале, нали? Кой? Там, откъдето идваш, няма ли кина? За съжаление, не, но братът на принца, Вен, има телевизор и DVD плеери във всичките си секретни квартири и сме гледали доста филми. Разбира се. Братът на принца. Както и да е, гледай този. Американска класика. Харесва ми видът ти. Секси е. Тя присви очи и той повдигна ръце. Не по-секси, отколкото изглеждаш обикновено, поправи се той. Браво на теб, друже, каза Шон. Ласкател. Голям ласкател. Да. Това е талант, промърмори Кристоф. Тук не е добрата част на града, посочи Шон, завивайки по път, който не беше по-голям от пътека. Сигурни ли сте за това, леди Фиона? Да, сигурна съм. Ще отидем в топящата се луна и ни трябва. Скимтенето на Шоня прекъсна. Какво, по дяволите, е това? Той направи завоя колата и наби спирачките. Голям черен автомобил, някакъв вид SUV, запълни предното стъкло, докато се насочваше към тях и много висока скорост. Фиона извика предупреждение или молитва, или зов за помощ, не беше сигурна кое точно. Внезапно яркото сияние на синьо-зелена светлина изпълни колата. Кристоф я сграбчи и я дръпна надолу към седалката, покривайки я с цялото си тяло. Но очакваната катастрофа не се осъществи, вместо това, пред колата се чу силно свирене на спирачки и след секунди, и от другите и страни. Имаме неприятности, излишно посочи Кристоф. Стой тук. Той я целуна по главата, отвори вратата и скочи от колата. Фиона чу силен съскащ звук и моментално се пренесе в дълбок, ужасяващ спомен от детството и кръвта във вените и замръзна. Вампири. Смъртоносни. Не. Не отново. Шон, стой в колата и залегни долу. Викайки сенките, тя излезе от колата и застана зад Кристоф, като се скри от погледите в тъмното и огледа района. Тъмните силуети, напредващи към тях от автомобила от тази страна, не бяха сами. По-сенчести фигури изскочиха от заобиколилите ги коли и докато тя наблюдаваше, четвърти спря зад тях. Бяха заградени като овце в кошера. Фиона не възнамеряваше да бъде овца. Шон скочи от шофьорското място с сериозно изглеждащ пистолет в дясната си ръка и дървен кол в лявата.
Хопкинс сигурно го е обучил на повече от това да я развозва наоколо. Тя искаше да се хвърли пред него и да го защити, както беше направила първия път, когато го видя, но осъзна, че ще навреди повече, отколкото да помогне. По-късно със сигурност щеше да уволни момчето, за негово добро. За сега застана от едната страна на Кристоф и пренебрегна атлантските ругатни. «Фиона, подушвам те», каза той нежно. «Ако аз мога да те подуша, мислиш ли, че те не могат? Или да чуят туптенето на сърцето ти? Бягай, подяволите!» Тя беше забравила. Спомен за страх от миналото бе замъглил здравия и разум. Призова дарбата си отново и използва вятър и сенки, за да разпръсне всеки звук и мирис. За секунди не остана и следа от нея и въпреки това Кристоф се обърна и се вгледа право в очите й. «Винаги ще успея да те намеря. Махай се от тук, преди да те наранят. Моля те!» Фиона знаеше какво му струва да изрече това «моля те». Той беше мъж, който е свикнал да раздава заповеди и те да бъдат изпълнявани. Можеше да познае по начина, по който без усилие пое лидерската роля в мисията за Ванкуиш. Тя не беше свикнала да се подчинява и имаше свой трик, скрит буквално в ръкава й. Една нинджа никога не напускаше дома си невъоръжена. Прекрасна нощ за засада, Кристоф извика вампирите, докато балансираше две енергийни гонки в ръцете си. Няма ли какво друго да правите? Да чистите зъбите си, например? Чули са те да разпитваш за сирената, човеко, изсъска водачът вампир. Съветваме те да спреш. И ви бяха нужни 4 коли спалячовци, за да ми кажете това. Беше малко мелодраматично, нали? Каза Шон, заставайки гръб в гръб с Кристоф. Мислех, че вампирите могат да летят. Някои могат. Тези очевидно са слабаци. Възнамеряваме да ви убием, заплаши вампирът. Освен ако не ни кажете още сега в кого е Ванкуиш и къде се намира. Интересна форма на предложение, отбеляза Кристоф. Много вампири са възнамерявали да ме убият и преди, кръвопиецо. Той хвърли енергийните сфери, двойни блестящи дъги на смъртта, които при контакт взривиха главите на говорителя и още един вампир, който беше наблизо. Обикновено само поведнъж, добави атлантът. Останалите вампири, пищящи и съскащи, скочиха и запълзяха към Кристоф и Шон в тъмен рояк от зло, като се превиваха и усукваха по такъв нечовешки начин, че само от гледката сърцето на Фиона почти започна отново да се запъва в гърдите й. Но мислено тя срита собствения си задник да се размърда. В името на Севе, Георги, беше червената нинджа. Не някоя безпомощна глупачка. Направи ниско салто между краката на два вампира, подскачайки около задната част на колата си и избяга от стесняващото се пространство от нападатели. Когато погледна назад към тях, Кристоф държеше камава във всяка рука и невероятно, но се усмихваше. Това беше бушуващата, тържествуваща радост на воин в действие и Фиона мигновено разбра, че всичко, което е разказал за Атлантида, беше нищо друго освен истината. Направи няколко стъпки назад, оглеждайки внимателно автомобила на вампирите, за да е сигурна, че никой не се крие в него и извади крехките шишенца от торбичките в ръкавите си. Едно от изобретенията на Хопкинс, скритите дебели пластмасови шишенца в дентелата на широките й ръкави. Те се побираха в дланите на ръцете и тя можеше много бързо да ги отвори с палец, което и направи. След това се запъти обратно към битката, за да изненада няколко вампира. Затича иззад SUV-TO и после спря, вцепенена от шока от водещата се борба с зъби и кинжали, която се разгръщаше пред нея. Откакто стана крадец, никога не беше попадала на толкова близко и интимно насилие и изобщо не беше като по филмите. Кръвта не се разпръскваше артистично във въздуха. Не, тя отцапа едната страна на главата на Шон и се стече по ръката на Кристоф и по гърдите му от същата страна. Това бяха черни петна, блестяща мокрота в тъмното. Вампирите не кървяха. Те избухваха в зеленикаво-черна вълна от слуз, която тя знаеше, че е киселинна на допир. Кристоф и Шон вече бяха убили поне 4 от тях, а може би повече, но бяха останали 7 и те атакуваха на вълни, прекалено близо, за да могат магическите сфери на Кристоф да дадат резултат. Той отсече главата на един с камата си и вампирът я върна обратно, като му се смееше и му съскаше. Глупак! Да не мислиш, че можеш толкова лесно да ни убиеш? Имам. Той спря да говори и изкрещя, гледайки надолу. Въпреки че Фиона не можеше да види гърдите му, забеляза достатъчно, за да разбере какво се беше случило.
Сребристо острие се показваше от лявата страна на гърба му. Шон изкрещя, когато един вампир впи зъбите си във врата му, а гледката извади Фиона от състоянието на шок. Тя чу писък, звук, наподобяващ този на смъртен пратеник на Банши 10, повече тичаше, преди да осъзнае, че тя беше тази, която крещеше. Понесе се и пълна скорост към гърба на вампира, който атакуваше Шон, и хвърли цялото съдържание на шишенцето върху едната страна на лицето му. Вампирът изпищя толкова силно, нещо в каналите на ухото и пукна от болката, но тя отчаяно го държеше за раменете, докато той пусна Шон, като се мяташе наоколо и дереше с ногти опушеното си и разрушено лице и око. Светената вода издълба пукнатини в плътта му и тя се хвърли далеч от него, когато той падна на земята, като се драскаше и съскаше. Фиона изпусна празното шишенце, все още държеше сенките, които не позволяваха да я видят, подушат и чуят и побягна наляво на няколко крачки от умиращия вампир. Останалите сигурно бяха забелязали, че някой или нещо е атакувало изотзад и тя не искаше да попадне в сляпо нападение. «Принцесо, когато се измъкнем от тук ще те убия», изкрещя Кристоф, яростта се изписа по всяка частица на лицето му. Той се изстреля във въздуха, чист синьо-зелен огън блещукаше в пламтящи потоци около цялото му тяло и нападна трима от вампирите, които решиха да скочат към него и Шон от нейната кула. Беше като да гледаш филм за бойни изкуства, в който главният герой е майстор-магьосник. Той се завъртя във въздуха и изпрати летящ ритник в гърлото на първия вампир, след това последва кама в сърцето му и той падна назад. Още преди първият вампир да е паднал на земята, Кристоф сграбчи главата на втория и блъсна лицето му към коляното си толкова силно, че последващото хрущене прозвуча като светкавица, разцепваща в коренен дънер. Кратка, но ожесточена енергия пулсираше между двете му ръце и крака, главата на вампира се спука и след това изчезна. Фиона нямаше повече време за гледане, защото един от вампирите дошеше земята, пълзейки на ръце и крака като подивяла хрътка от ада. Тялото му се движеше по начини, по който телата не бяха създадени да се движат, сякаш нямаше кости или поне имаше гъвкав гръбнак. «Знам, че си тук, принцесо», изсъска той, шипящият звук висна във въздуха. «Играеш си с играчки, е които не бива. Ще схрускам костите ти, след като те пресуша». Тя изчака, тиха като гроба, в който нямаше намерение да влиза, поне не днес, докато той не се доближи достатъчно. Тогава хвърли съдържанието на второто шишенце в лицето му и отскочи назад и встрани бързо, колкото можеше, за да избяга от ръцете му, когато той за последно хвърли тялото си напред в отчаян скок дори докато крещеше и пищеше по пътя си към ужасяваща смърт. Над капките вода, които бяха паднали по тротуара, за миг се понесе лек златист блясък, преди да изчезне, и тя имаше един ясен момент, в който да се зачуди какво си мислеше Господ за това, че светена вода се използва за убиване. Но тогава Кристоф я вдигна в ръцете си, смачквайки я в свирепа прегръдка, докато тя не почувства, че дробовете й ще експлодират. «Никога, никога, никога повече не прави така», заповяда той, но докато я целуваше отново и отново заповедта му губеше тежестта си. След около минута тя го отблъсна, блъскайки твърдите му като стена гърди. «Наистина ли? Да не влизам в битка, когато хората, за които ме е грижа, са в опасност?» Тя погледна нагоре към него. «Познаваш ли ме?» Тогава се затича към Шон, който се беше облегнал на колата, наведен и дишащ тежко, и обви ръце около него. «Добре ли си? Колко е зле?» Фиона дръпна главата му, за да огледа врата му. Раната беше разкъсана, но кръвта не швъртеше, а само капеше. «Слава на Бога, слава на Бога, слава на Бога», повтори тя, отново и отново. «Ако беше умрял заради мен. Твърде жилав съм, за да ме убият», каза той, усмихвайки се. «Както и да е, това не стана заради вас. Що се отнася до мен, това е заради тези вампири, от които убих 6, между другото». Той се изправи, изпъчил гърди, и тя не се сдържа. Дръпна го близо до себе си и го целуна по челото. Дори на слабата светлина успя да забележи, че той се изчерви като домат. Този хлапак е причината, поради която мъжете по цял свят биха направили всичко за красива жена, отбеляза Кристоф сухо. Той внимателно бутна Фиона настрани, за да огледа рамата на Шон. «Ще ти остане белек, но не е зле. За съжаление, е по-добре да се почисти». Той се обърна към Фиона. «Случайно да ти е останала още светена вода, невидимо момиче?»
По-скоро е по-добре. Това ще боли много, нали? Гърлото на Шон беше наред, но той наклони главата си, за да стигнат до врата му. Все едно всички огньове от девете ада изгарят плътта ти, призна Кристоф твърде весело. Всеки воин, който е заслужил камите си, минава през него поне веднъж, въпреки че нашите лекове не са същите като вашите. Какво имаш предвид? Повярвай ми, не искаш да знаеш, Кристоф се огледа наоколо, присвивайки очи. Някой не забелязва ли нещо странно? Имаш предвид, че все още сме в Лондон, един от най-забързаните градове в света и през цялото време никой не мина през тази улица? Фиона кимна, като извади друго шишенце с светена вода от ръкава си и му го подаде, а той кимна. Да, забелязах. Всъщност, как те? Съучастници, обясни Шон. Така го правехме. Блокирахме всеки изход, когато щеше да има опасност. Изпращахме предупреждение. Предупреждението е едно, каза Кристоф, празна улица за почти половин час е съвсем друго. Бих предположил, че са замесени магьосници. Ако са омагьосани, или сме в голяма опасност, или са мъртви. Интересно е, че си мислеха, че знаем къде е сирената. Това трябва да означава, че не е при вампирите. Или поне при тази група вампири. Да го направим, каза Фиона. Тя си пое дълбоко въздух, сякаш щеше да усети собствената и плът да изсъхва. Искаше и се да беше нейната. Тя го заслужаваше, не Шон. Игричките и на червената нинджа го изложиха на опасност. Просто го направи, принцесо, бързо и да се свършва, каза Кристоф, не без съчувствие. Очакването е по-лошо. Фиона задържа дъха си и наклони шишенцето на драната на Шон, която цвърчеше и свистеше като маслов на горещен тиган. Момчето си пое дълбоко въздух и изрече няколко думи от едно време, които дори не знаеше, че помни. Още, нареди Кристоф. Но. Още. Тя отвори последното си шишенце и го изсипа право върху бълбукащите мехурчета по врата на Шон, усещайки горещите сълзи, които плъзваха от очите й. Докато изпразни шишенцето, мехурчетата се изчистиха и следите от пушек или инфекция бяха изчезнали. Това трябва да свърши работа, каза Кристоф, кимвайки веднъж. След като спре да предизвиква реакция, значи е изчистена. Сега да се махаме от тук. Вкъщи. Шон се нуждае от почивка. Ти също кървиш. Освободена от тревогата за Шон, тя беше погълната от страха за Кристоф. Разкъса ризата му като дива жена, за да погледне раната на гърдите му. Той хвана ръцете и в неговите и целуна кокълчетата й. Добре съм, Мия Мора. Дръскотина. Освен това атлантите оздравяват по-бързо, отколкото хората. Сега трябва да се махаме от тук. Шон? Шон кимна и се запъти към автомобила, който препречваше пътя им, докато Кристоф се отправи към онзи, който беше паркиран по средата на улицата. Огледай за нещо интересно, извика Кристоф и Фиона изтича по край колата си към SUV-3TO от другата страна, прескачайки купчините все още топяща се слуз, която беше останала от нападателите им. Много хора ги предупреждаваха да се откажат от търсенето на Ванкуиш. Важните въпроси бяха защо и у кого беше той. Тя претърси бързо SUV-3TO и не намери нищо, както и очакваше. Делът на вампирите, които си правеха труда да се регистрират при властите или да се здобият с какъвто и да е вид легални документи, все още беше плашещо нищожен. Защо да си взимаш кола на лизинг, когато можеш да подчиниш човек да ти я даде? Тя се увери, че не е оставила пръстовите си отпечатъци някъде, тръшна вратата и се върна при Шон и Кристоф. Нищо. В другите две също, съобщи Кристоф. Шон поклати глава, напрежението беше ясно изразено по лицето му. В тази също. Веднага. Потегляме веднага, каза Кристоф. Аз ще карам, съобщи Фиона. Шон, ти си почини отзад. Момчето се опита да възрази, но Кристоф отвори задната врата и посочи и Шон, наполовина качен, се свлече в колата. Действието от битката най-накрая му се отрази. Атлантът затвори вратата и се обърна към Фиона. Все още се налага да посетя тези пъбове и да разбера какво, по дяволите, се случва, каза той. Не и без мен. Не е като да бих позволил да пътуваш сама до вкъщи. Не и след това нападение, повдигна брадичката и с пръст и я целуна. Не съм фен на думата позволявам, но ще призная, че колкото повече, толкова по-весело, каза тя. Тогава, моля те.
Моля те, качи се в колата и карай към вкъщи бързо, колкото можеш, в права линия. Тя отвори вратата и спря. Чакай. Ти къде ще си? Той посочи нагоре, след това скочи във въздуха и точно пред очите й се трансформира в блестящ облак мъгла, който се извиси във въздуха над колата и се рееше там. Моля те, карай веднага, чу тя в главата си и нямаше останали сили, за да дискутира възможността или невъзможността за телепатичен разговор. Просто влезе в колата, завъртя ключа в стартера и потегли. Глава 21. Имението Кембъл. Кристоф изчака, наблюдавайки я всяка секунда, но треперенето не започна веднага. Първо се погрижи за Шон, като го остави под грижите на Хопкинс. Деклан спеше, но тя отиде до стаята му и провери, дори след като икономът я увери. Денел стоеше на стола до прозореца на Деклан, камите лежаха в скута му. Когато те влязоха в стаята, той се изправи, но Кристоф вече беше комуникирал с него и мъжът знаеше, че няма заплаха. Тя се наведе и целуна брат си по челото, приглаждайки кичур коса настрани и Кристоф го усени, че сигурно го е правила много пъти, докато момчето е растяло. Деклан не се събуди, но се усмихна в съня си. Фиона повдигна ръка към Деклан, но не проговори, просто се обърна и напусна стаята. Кристоф я последва, желаещ с всяка частица на тялото си да я защити от това, което предстоеше, но не знаеше как. Само ако Конлан беше тук или Бастиан. Те се справяха по-добре с жените и чувствата. Никога преди не беше желал толкова отчаяно да знае как да утеши някого. Тя стигна до стаята си и после влезе в банята, събличайки дрехите и перуката си по пътя, като ги остави да падат по земята в пътека от захвърлена маскировка. Движейки се роботизирано, препъвайки се, докато вървеше, Фиона пусна топлата вода до край и след това влезе под надигащата се пара в стъклената душ кабина. Тогава най-накрая започна треперенето. Потръпвания по цялото тяло разрушаваха тялото й, докато тя се облегна на стената и стъклено потръпна с силата на болката й. Кристоф съблече дрехите си за миг и влезе под душа, придърпвайки я в прегръдките си. Ше-ше-ше-те, мия мора! Ше-ше-ше! Всичко свърши! Поплачи си, но вече свърши! Всичко свърши! Ше-ше-ше-те! Тук съм, при теб! Той приглади косата и далеч от лицето и отново докато тя плачеше, сякаш сърцето се разбиваше в гърдите й. Той можеше да умре. Да не го спасих от баща му, убиеца, за да може сама да го убия. Шон е само на 22, Кристоф, и можеше да умре. Нова вълна от мъка и реакция я обзе и той не можеше да направи нищо, освен да я държи, люлейки се напред-назад, докато не отминеше малко и тя можеше да го слуша. Да се вслуша в разума. Не може да се обвиняваш за нападението. Те казаха, че искат да спра да разпитвам за Ванкуиш. Дори не знаеха коя си, с перуката и грима. Аз, не ти, аз съм виновен. Тя повдигна лицето си към него, очите й бяха зачервени от болка и ярост. Не, не, нека пренесем вината където е мястото. Към копелетата, които откраднаха меча и убиха пазачите. Към вампирите, които ни атакуваха. Чудя се дали не са едни и същи. Ако мечът беше от тях, защо щеше да им пука за нас? Може да е било за заблуда. Но сега няма смисъл да се притесняваме за това. Сега трябва да си починеш. Не, възрази тя отново. Сега те искат мен. Искам да почувствам нещо друго, освен ужас, страх и гняв. Повдигна ръцете си и ги постави на врата му. Накарай ме да почувствам, Кристоф. И той го направи. Вдигна я на ръце и сля тялото си с нейното, обладавайки я там, в горещината от пара. Изпрати потоците вода да се въртят около нея и да я милват дори докато той я държеше и шепнеше безсмислици в ухото и бавно тласкаше в целта. Фиона извика леко, докато го държеше и целуваше и потръпванията внимателно и постепенно се превърнаха в коренно различен вид треперене. Тяхното сношение не беше свързано с страст или притежаване, а обявление за желание, обикновената нужда да усетят топлина и светлина. Да се изправят срещу собствената си смъртност, но не сами. На него и преди му се беше искало да прави секс след битка, често. Това беше чисто химическа реакция от зареждането с адреналин от битката. Това беше напълно, коренно различно. Беше търсене на утеха и приветстването на дума. Кристоф беше страшно горд, че беше този, от когото тя се нуждаеше, и сякаш в отговор на мисълта, преградата между нейната и неговата душа започна да се спуска, обгръщайки ги с топлина и светлина.
Душата му танцуваше около нейната, обгръщащ сън от блуз. Но прекрасните цветове бяха потъмнели, смесени с тъмните сенки и мрачното сиво на скръпта. Хвана го неподготвен и той престана да се движи вътре в нея. Тя повдигна главата от рамото му, очите й бяха замаяни и разконцентрирани и той реши да забави избора. Времето не беше подходящо, веднъж се беше замислил, че времето никога няма да бъде подходящо за сливането на душите. Той използва всяка частица фокус и дисциплина, които беше освоил, за да затвори вратата към душата си, за да не позволи на нейната да влезе. Ледените тръпки от загубата го полазиха и той се зачуди дали свръхестественият подарък на сливането на душите, след като веднъж е бил предложен и отхвърлен, би могъл някога да бъде предложен отново. Фиона повдига устните си до неговите и той потърси убежище в топлината и страстта й, и свърши, когато тя изстена в собствената си кулминация. Когато най-накрая я пусна, те бързо приключиха скъпането си, подсушиха се с огромни кърпи и той я занесе до леглото, като я придърпа в прегръдките си и натъпка одеялото около тях. Затвори очи и се концентрира, изпращайки магически щит в стаята, така че никой да не може да влезе без негово позволение и после я целуна. Сега си почини, красавице. Утре ще разнищим всичко. Той я целуна отново и след това, увит около топлото й, все още треперещо тяло, я наблюдаваше дълго време, докато тя не заспа в разтревожен сън. Когато спокойното й дишане най-накрая му подсказа, че тя се поддаде на изтощението си, той лежеше, доволен само да я прегръща, докато зората погали прозорците с златните си пръсти. Тогава, най-накрая, той също заспа. Фиона се събуди обвита в топлина и с усещането, че се намира в пълна безопасност, за първи път, откакто прие ролята на червената нинджа. Тя мигна, объркана от огромната, мускулеста ръка, която почиваше върху голите й гърди, и след това споменът се завърна и лицето й, както и други по-интимни части пламнаха. Кристоф. Душът. Начинът, по който тя на практика му се молеше да прави любов с нея. Вече бяха прекосили границата на големия срам. Тя не беше момиче от уредена среща. Беше голяма жена. Кристоф със сигурност беше мъж. Заедно те се бяха били с вампири и оцеляха. И без това той беше повече от склонен. Мислите, минаващи през ума ти, сигурно са очарователни, ако може да се съди по изражението, което лицето ти придоби толкова бързо, каза той. Гласът му беше тътен в гърдите му, които бяха опрени в нея, и я накара да пожелая да потърка лицето си в него като котенце. Мислех си за снощи. За вампирите и за душа, и за музея, за да бъда честна, призна си тя, бузите й пламнаха отново. Явно това, което я караше да се изчервява все още не беше наясно с факта, че е пораснала жена. А, да, музеят. Един от любимите ми спомени, каза той и се засмя. И все пак, това да се събудя тук с теб, е еднакво приятно. Тя се обърна, за да погледне в очите му. Защо? Сигурно си се събуждал с много жени, Фиона не искаше да мисли за това, но трябваше да се изправи пред фактите, особено ако той наистина е имал повече от 300 рождени дни. Дори един или два пъти в годината и това довеждаше до лудост. Не можеше да мисли за това сега или мозъкът ти щеше да се подпали. Всъщност, никога, той я дръпна още по-близо и я целуна по носа. Не спя с жени. Да. Значи си монах. Правил съм секс, но преди тази нощ никога не бях спал с жена. Никога не бях срещал жена, на която мога да вярвам до толкова, че да сваля щитовете си до такава степен. Искреност и нещо друго се криеше в погледа му. Може би малко срам. Тя го гледаше, изумена. Никога. През всички тези години? Никога. Не. Не знам какво да кажа, призна тя. Чувствам се поласкана. Ти си единствената, която ме ласкае, принцесо, каза той тържествено, но тогава порочно зла усмивка озари лицето му. Ако искаш да ме уважиш отново сега, може да се качиш върху мене. Разбрах, разбрах, тя се наведе, за да го целуне и помисли над това. Когато се дръпна назад, си пое дълбок, колеблив дъх. Правиш невероятни неща с мен, господин Атлантски войне. Почакай, Шон. Отдръпна се от него и седна в леглото, притискайки чершафите към гърдите си. Не мога да повярвам, че не съм проверила как е Шон. Той е добре, каза Кристоф. Вече комуникирах с Денел. Раната му е започнала да заздравява, може би поради бързото третиране е голямо количество светена вода. Фиона облегна гърба си на възглавниците.
Това е добре. Предполагам, че мога да изчакам малко, преди да го посетя лично. Той, Денел и Деклан възнамеряват да се състезават на някаква видеоигра след обяда, информира я Кристоф, накланяйки се, за да целуне върха на гърдите й. Мисля, че без проблем може да го пропуснем. Но Хопкинс... Нека Хопкинс сам да си намери среща, той я дръпна върху себе си и продължи да прави любов с нея, уплътнявайки следващите няколко часа, докато не лежаха в триъгълник от измачкани чершафи и блаженство. Фиона прокара пръст през извивките и линиите на татуировката на лявата горна част на гърба му. Какво означава това? Това е белегът, който изразява моята клетва като воин. Посейдон ни маркира с него, когато приключим обучението за негови войни. Нещо като подарък за завършването. Тя улови горчивината под сарказма му. Не ти ли харесва? Ти би ли искала да си жигосана? Той стоеше, отмествайки тъмната коса от лицето си. Татуировката предполага собственост. Никога не съм искал да бъда притежаван. Какво означава? Кръгът, триъгълникът и този символ? Това е символ, представляващ нашия дълг. Тризъбецът на Посейдон пресича кръга, който представлява всички хора по света. Триъгълникът е пирамидата на знанието. Всички войни на Посейдон носят белега като един вид доказателство за служба. Това означава, че сме дали клетва да служим на Посейдон и сме приели отговорността да защитаваме човечеството. Но ти не искаш отговорността да ни защитаваш от собствената ни глупост, предполагам. Той я погледна, очевидно учуден. Като за нинджа си много наблюдателна, принцесо. Нека просто да кажем, че никога не съм искал, преди да те срещна. Сега започвам да се наслаждавам на работата. Тя го удари леко по рамото. Аз не съм работа. Не, ти, моя красавице, си привилегия и фантазия. Страхувам се, че може да се събудя от този сън и да бъда лишен от присъствието ти. Лишен? Хубаво. Дори поетично, каза тя. Знаеш ли, че гущерът е вид саламандър, също като тритона? Вещиците в миналото, или поне бедните женици, които са били обвинявани, че са вещици, са варили опашките им в еликсири. Той започна да се смее. Прекрасно. За първи път в живота си се опитвам да бъда романтичен и ти започваш да говориш за гущери. Горкото ми его може да умре от отвратителна смърт. Но не си, каза тя вече сериозна. Ти не си романтичен. Ти си воин. Това притеснява ли те? Очите му се охладиха до зелен лед, но тя го счете за една от многото му техники за самозащита. Не. Все още се боря с факта, че убих онези два вампира. Използвах светена вода, за да ги нараня волно и причиних смъртта им. Това бях аз. Аз не съм убиец, ръцете й започнаха да треперят и тя ги сключи. Те бяха вампири. Вампирите вече имат права като граждани. Те се опитваха да те убият. Всички ни. Самозащитата и защитата на околните все още е позволена, дори в новия объркан свят, който ние, ходещите по земята, сте създали, каза той, завъртайки се, за да седне и да погледне надолу към нея. Никога не си помисляй, че ти си лоша или си сгрешила за това, че си ги спряла да убият Шон или теб. Малко ме оплаши, призна тя. Чух те да казваш думата войн, но нямах контекста. Не знаех как да повярвам. Там ти беше по-смъртоносен от всичко, което съм виждала. Те бяха толкова много, а ти беше навсякъде с остриетата и магията си. Все още ли те е страх от мен? Клепачите му се спуснаха отново и челюстта му се сви, сякаш срещу отговора й. Да не би да съм се държала, сякаш се страхувам от теб. Когато устните ми бяха около пениса ти, например... Той се протегна блажено в отговор на въпроса и тя се засмя, но после отново стана сериозна. Не, колкото и да е странно, ти ме караш да се чувствам в безопасност. Толкова много опасност живее в теб, но заради мен и Шон ти изложи собствения си живот на риск. Освен това няма начин той да е убил 6 вампира, нали? Остави го да си мисли така, Фиона. Той има нужда да бъде бял рицар, особено след като ти се хвърли в битката, за да го спасиш. Кристоф повдигна ръката и до устните си и целуна нежно дланта й. Все пак не той е този, който е положил клетва, което прави смелостта му още по-впечатляваща. Искаш ли да ми я кажеш? Клетвата. Бих искала да я чуя, ако не е твърде лична. Езикът е древен. Ако не ти хареса да съм романтичен, това сигурно също няма да ти хареса. Моля те.
но само ако искаш, тя не можеше да обясни дори на себе си защо искаше да я чуе. Просто знаеше, че иска. Знаеше, че ако този мъж беше способен да положи клетва от какъвто и да вид и да я спазва, той също бе способен на друг вид обвързване. Личният вид. Този вид, който изведнъж за нея беше от голямо значение. Кристоф свира мене. Що ми искаш? Ето, ще чакаме. И наблюдаваме. И защитаваме. И служим като първа защита в навечерието на унищожението на човечеството. Тогава и само тогава Атлантида ще се издигне. Защото ние сме войните на Посейдон и знакът на Тризъбеца, който носим, служи като свидетелство на свещения ни дълг да пазим човечеството. Усещане за тържествуваща сила премина през стаята, отекваща във въздуха, и костите й, под кожата и кръвта, и отделните й нервни окончания. Красиво е, прошепна тя. Дори тя, която притежаваше толкова малко магия, усети тази в думите му. Но на теб не ти харесва. Не думите са това, което не ме интересува, а значението им. Защо трябва да ме е грижа да пазя човечеството? Лицето му се набръчка от ярост, толкова наситена, че тя се отдръпна от него. Човечеството уби родителите ми. Глава 22. К. Кристоф скочи от леглото и призова магията да го облече с панталон и риза, докато крачеше из стаята, внезапно чувстващ се като живото в клетка. Като онова малко момче в кутията, преди толкова много години. Какво е станало? Фиона седеше увита в леглото, с свити колене към гърдите си, класическа защитна поза на тялото. Вероятно сега се страхуваше от него. Той го заслужаваше. Можеше направо да й разкаже всичко. Да й покаже колко жалък е бил. Как хората са унищожили детството му. Преди бродихме по земята, казвали съм ти. Не само войните, но и обикновените граждани. Учени, които искаха да изучат човечеството, например. Хора като майка ми и баща ми. Те можеха да пътуват през портали и запазвайки анонимност, да се движат между хората и дори да живеят на едно място за известно време. Изучавайки и научавайки, събирайки антропологични данни за различните култури, подобно на вашите антрополози, които обикалят различни земи. Тя кимна. Разбира се. Ако притежавате цялата тази магия, сигурно сме ви изглеждали като диваци. Той се засмя. Не е само магията. Магията може би е най-малкото нещо. Ние имахме технологии и книги, и съкровища отвъд всички представи. Това е главната причина, поради която хората искаха да завладеят седемте острова, преди повече от 11 000 години. Тогава разбрахме, че трябва да избягаме. Е, това и катаклизма. Катаклизъм. Рагнарок. Гибелта на боговете, разказа той. Боговете решиха да докарат дребните си къвги до ниво на унищожение на света и това се случи по време на нападението над Атлантида. Кралят и старейшините решиха, че трябва да се махнем от бойното поле, преди да ни унищожат. Затова отидохме малко да поплуваме, така да се каже. Добре, добре. Нека да обобщя, прекъсна го тя, като слезе от леглото и наметна небесно-синко принен халат. Осъзнаваш ли, че Рагнарок е част от скандинавската митология? Атлантида е от гръцката. Историите ти са малко объркващи. Той се обърна с лице към нея. Мислиш ли, че на боговете им пука как хората ги класифицират? Скандинавски, гръцки, римски. Каквито и да е. Боговете се бият помежду си, правят секс помежду си и всъщност е всички или всичко, до което могат да се докопат, и си играят с човешкия живот, сякаш сте фигурки на огромна дъска за шах. Не, за тях дори не сте важни колкото фигури за шах. По-скоро като насекоми под краката им. Предците ми не са искали Атлантида да има същата участ. Но. Фиона поклати глава повече на себе си, отколкото на него. Не. Това не е важно в момента. Разкажи ми как починаха родителите ти. Тя пристъпи към него с протегнати ръце, но той не искаше да я докосне. Не можеше да понесе докосването й, не сега. Не и когато разказваше историята, която никога преди не беше споделял на никого. Фиона бе прекалено чиста, прекалено съвършена. Прекалено добра, за да чуе историята му за предателство, мъчение и смърт. О, те знаеха. Войните, които го бяха спасили, със сигурност знаеха част от нея, подозираха повече. Но той не беше обелил и дума повече от 300 години. Фиона докосна ръката му и погледна нагоре към него с тези сини, сини очи. Моля те. И той изгуби самоконтрол.
Родителите ми бяха сред щастливците, според тях. Бяха социални антрополози, стигаше им да изучават земеделските села в селските райони на Ирландия. Разбира се, тогава не знаех това, по-късно научих за изследванията им. Живеехме в покрайнините на малко място, дори не си спомням името му, ако някога изобщо съм го знаел. Прекарах по-голямата част от първите 4 години от живота си там. Спомени, които беше заровил за прекалено дълго, изплуваха. Как играеше на полето е баща си, мъжът, който винаги намираше време за буйния си син. Майка му му разказваше истории край огнището. Не можеше да си спомни лицата им. Беше минало много време. Бе по-скоро впечатление за топлина и безопасност. Чувство за дом. Очите му горяха и той се обърна настрани от Фиона, срамуващ се да й покаже слабостите си. Връщаха се в Атлантида може би на няколко седмици или месеца. Не знам. Разбира се, времето се движи по различен начин за едно дете. Изчаквахме, докато селяните заспят и тогава майка ми и баща ми призоваваха портала. Той се засмя горчиво и прокара рука през косата си. Винаги се отваряше за тях. Може би дори порталът ме счита за опетнен. Тя уви ръце около него и положи бузата си на гърба му. Не. Никога. Не и мъжът, който опознах толкова добре за толкова кратко време. Ти си невероятен. Не мога да повярвам, че си вършил работата си, да ни защитаваш толкова дълго, въпреки голямата мъка в сърцето ти. Кристоф погали ръката й, но само за миг, все още не можеше да приеме докосването й. Не сега. Не и по време на историята. Отдалечи се от нея. Нямаше как да не се случи. Една сутрин една от жените от селото спря, за да говори с майка ми за нещо. Вероятно някакъв кръжок по плетене. Спомням си, че тя винаги ги е обичала, усмихна се леко на избледнелия и неточен спомен на това как заспива в краката на майка си, увивайки се в полата й, докато тя работеше над някакви дрехи за него или за баща му. Харесваше и да пее, докато плете. Той си спомняше това. Може би това е причината, поради която никога, ама никога не пееше. Тази глупава жена влезе, когато се връщахме и къщата през портала. Тя побягна, пищейки сякаш самият дявол я преследваше. Родителите ми знаеха, че всичко беше приключило, затова набързо събраха някои вещи, но... Той се прави, след толкова много години болката все още беше прясна. Кристоф, какво има? Вината е моя. Аз ги убих. Фиона уви ръце около него, стягайки ги, когато той се опита да избяга. Не. Ше. Мой ред е. Нека те успокоя. Той поклати глава яростно, тялото му се тресеше в прегръдките й. Не мога. Нека аз бъда силната този път. Да, можеш. Длъжница съм ти. Тя погали гърба му и прошепна успокояващи думи на утеха, подобно на това, което той беше направил под душа. Когато дишането му се успокои, му позволи да се освободи от прегръдката, но целуна бузата му преди той отново да успее да се отдалечи от нея. Аз избягах. На полето да си играя, или нещо такова. Те ме викаха, но аз си мислех, че беше игра, затова останах скрит до едната сграда на плевнята. Спомням си топлината от слънцето върху челото си и след това нищо, докато силен вик не ме събуди. Родителите ти. Тя вече не беше сигурна, че искаше да чуе отговора, всъщност беше страшно сигурна, че не искаше. Но знаеше, че той изпитваше нужда да разкаже историята си, за да може най-накрая да има смелостта да я чуе. Те повикаха шерифа. Или магистрата. Или както, по дяволите, го наричаха тогава. Но той не бе нищо подобно. Бе Фае. Анси или Корт Фае. Копелето, убиеца, уби родителите ми. Кристоф удари юмрук в дланта си и тъмният път на отмъщението беше изписан по всяка черта на лицето му и всеки стегнат мускул в тялото му. Внезапно той изглеждаше по-висок и по-широк и отново блестеше. Не с нежното синьо-зелено на енергичните сфери, а с червеното на огъня и отмъщението. Самата тя знаеше нещо за отмъщението. Той и пълномощниците му изкараха родителите ми от къщата. След това изпратиха селяните. Спомням си, че ги гледах как си отиват. Беше много странно как дойдоха, викайки и крещейки по пътеката към къщата ни, но си тръгнаха в пълно мълчание. Разбираш ли, те знаеха. Впоследствие се сетих за това. Знаеха. Тя не искаше да попита, но знаеше, че трябва. Знаеха какво? Знаеха, че Фае са убийци и че ще убият родителите ми. Не желаеха да разберат, затова избягаха, но знаеха.
Той се стовари тежко в леглото и кърваво червеният пламък угасна. Аз виждах, знаеш. Не съм признавал на никого, но го видях. Войните, които дойдоха после за мен, повече от година след като ме бяха намерили, ми казаха, че родителите ми са заминали за Съмърленд. Силвърглен, където фая танцуваха и животните говореха и всички същества живяха в мир и хармония завинаги. Излъгали са. Как са могли да го направят? Кой го е сторил? Искам хубаво да си поговоря с тези мъже, каза тя, поставяйки свитите си на юмруци ръце в скута си. Той се усмихна, само наченка на усмивка, но беше окуражаващо в разгара на тази ужасна история. Толкова си безстрашна, Миомара. Толкова безстрашна заради мен. Наистина съм благословен сред хората. Казали са ти в последствие, че родителите ти са те изоставили, повтори тя нежно. Ужасно е да сториш такова нещо на дете. Повярвай ми, знам. Не, това нямаше значение, възрази той, поклащайки глава. Знаех какво се беше случило. Фая изцедиха жизнената им енергия, докато майка ми и баща ми се превърнаха в прах на калния пот на плевнята ни. Прах при прахта. Разбира се, символизмът беше изгубен при едно 4-годишно дете. Какво направи? Фиона коленичи в краката му и покри стиснатите му юмруци с ръцете си. Какво можех да направя? Бях ужасено малко момче. Изпуснах се, до ден днешен си спомням колко се срамувах, че баща ми ще разбере, че съм се изпуснал в гащите. След това се свих на кълбо и затворих очи, пожелавайки си силно, колкото мога, всичко това да е било кошмар и че все още сме в Атлантида при баба ми и дядо ми. Горещи сълзи начертаха линии по лицето и той проследи пътя им с пръст. Не плачи заради мен, принцесо. Това беше много, много преди времето на дядо ти най-вероятно. Ако не аз, то кой? Тя се наведе напред и сложи ръце около кръста му, поставяйки главата си в скута му. Мисля, че съм си заслужила правото да плача за това малко момче. Съжалявам. Не исках да трупам тъга в сърцето ти, каза той и се усети, че наистина го мислеше. Интересуваше се повече от болката, която и причиняваше, отколкото от облегчението, което разказването на историята можеше да му донесе. Вероятно първата му безкористна мисъл от искове. Боговете със сигурност му се смееха. Какво се случи с теб след това? Той си пое дълбоко въздух. Вероятно бях заспал. Когато се събудих, жената, която ни разкри в онази сутрин, гледаше надолу към мен, лицето й бе изкривено като на чудовище. Когато отворих очи, тя изпищя. От малко дете. Какво направи? Тя прекара следващата година от живота ми, опитвайки се да ме бие, да ме остави да гладувам, да изкара сатената от мен. Почти ме уби, но дори тогава, колкото и малък да бях, знаех, че няма да й доставя това удоволствие. Тя никога нямаше да ме пречупи. Фиона издаде звук и осъзна, че той е стиснал ръцете и толкова силно, че би трябвало да я боли. Той ги освободи, пускайки малко от магията си в тях, за да успокоят всяка лека болка. Бил си невероятно смел, каза тя, изправяйки се, за да седне до него на леглото. Бях глупак, поправи я той, дори сега трепереше при спомена. Тя ме пречупи първия път, когато ме затвори в кутията. Глава 23, а вратата се почука леко. Не сега, моля те, извика Фиона, ръцете й бяха увити около Кристоф. Той не издаваше никакъв звук, но тялото му трепереше толкова силно, че леглото под тях се тресеше. Опасявам се, че дамата настоява, каза Хопкинс. Лейди Мейфейърсби е тук, за да ви види и твърди, че е доста спешно. Главата на Кристоф се вдигна рязко нагоре и всички признаци на болка, които беше разкрил, се изпариха, бяха заместени от студено, смъртоносно размишление. Може да има новини защо са ни атакували. Трябва да се срещнем с нея. Ако не друго, то поне може да я държим като заложник срещу братовчети. Той скочи и започна да поставя ками в калъфите си. Не може да вземем приятелката ми за заложница, дори и да е Фае, Фиона се изправи, чудейки се коя част от него беше истинският Кристоф, уплашеното момче, което е видяло как убиват родителите му, или смъртоносният воин, който спокойно говореше как ще отвлекат приятелката й. И двете, разбира се, отговорът прозвуча в сърцето й. Това, което беше преживял като дете, го е принудило да изгради студена черупка над емоциите си. Обучението му за войн е свършило работата. За миг тя усети огорчение, че някога би била в състояние да пробие път до мъжа зад тези стени.
Лейди Фиона. Хопкинс никога не беше звучал нетърпеливо, но това доближаваше. Отговорът ви. Моля те, кажи, че ще сляза след малко и предложи освежителна напитка или нещо друго, Хопкинс. Вече съм сложил чай и сладкиши, разбира се, отвърна икономът и тя можеше да се закълне, че прозвуча обиден. Никой не обиждаше гостоприемството или службата на Хопкинс, дори светът да е в опасност. Фиона се усмихна леко за непроменящите се неща в живота й, слънцето, луната и той. Благодаря ти, Хопкинс, извика тя, но чу само звук от типа на хехме. С Кристоф си взеха души, се облякоха бързо и след по-малко от 20 минути се запътиха по коридора към стълбите. Вратата на едната от гостните се отвори и Денал излезе. Добре ли спа? Попита Кристоф, очите му блестяха в парещо зелено. Очите на Денал се присвиха. Той определено прие коментаря като упрек. Патрулирах около къщата и двора до 5 сутринта, когато Хопкинс ме замести. След това дремнах и после обядвах и правих разни работи с Декланишон. Това беше просто кратка следобедна дрямка, мръщенето му се превърна в усмивка. Говорейки за Хопкинс, той се бие страхотно, като за човек. Показа ми няколко движения, които биха разоръжили всеки нарушител за секунди. Хопкинс притежава специални таланти, призна Кристоф отстъпчиво. Отиваме да се срещнем с една приятелка на Фиона, която по случайност е Анси или Кортфае. Денал изсвири дълго и ниско. Това не е добре. Не сформираме ли съюз с Си или Корт чрез Рис на Гарано и ни плашещия му брат Каландел? Няма да им хареса, ако се замесим с Анси или Корт. Не възнамеряваме да се забъркваме с тях. Може да завържим нея, ако не сътрудничи. Звучи забавно, каза Денал, усмихвайки се дяволито. Изведнъж коридорът се изпълни с прекалено много тестостерон и Фиона тръгна да слиза на стълбите. Никой, каза тя категорично, няма да завързва Мейв. Мейв седеше на белия диван, елегантната й фигура беше застанала така, сякаш мебелите служеха единствено като примитивен фон на смарагдово зелената й роля и цялостното и безупречно съвършенство. Фиона изучи чертите й внимателно, оглеждайки се за какъвто и да е знак, че Фай внезапно я осени. Не си устаряла, изтърси тя. Приятелки сме от 10 години, а ти изглеждаш по абсолютно същия начин, както и когато се запознахме. Както ще изглеждам и през следващите 1000 години, несъмнено, отговори Мейв, внимателно поставяйки чайната чаша върху чинийката на масата за чай. Разбира се, любовникът ти е казал какво съм. Защо не си ми признала? Фиона се почувства неприятно наранена. След всички тези години приятелство. Защо? За да ме мислиш за странна или различна или за някой, от когото да се страхуваш? Имам изобилие от поклонници и подмазвачи, които правят това. Това, което нямам, което нямах никога преди теб, беше приятел. Тя се изправи и направи крачка напред към Фиона. Приятелството ни е важно за мен повече, отколкото може да си представиш. Стой където си, Фей, заповяда Кристоф от вратата. Не я докосвай. Не ставай смешен, отсече Фиона. Тя направи следващата крачка и прегърна Мейв, както беше правила много пъти през миналото десетилетие. Тя ми е приятелка. Кристоф изръмжа, буквално изръмжа, и не й беше нужно да предполага, за да разбере, че е разстроен. Днес беше важен ден за него, за да разбере, че не може да я командва. Никога не отлага и трудна задача, казваше винаги Хопкинс. Мейв също я прегърна силно и след това се отдръпна. Тъмните й очи започнаха да се променят, изпълваха се с сила и тя вдигна ръцете си настрани. Хладен полъх, носещ мириса на най-дълбоката зимна нощ, премина през стаята и се съсредоточи върху Мейв. От мястото, на което беше застанала, изглеждаше сякаш стана по-висока и усещане за дълбока, страховита сила премина през Фиона, карайки космите на ръцете й да настръхнат. Наричай ме с името ми, смъртна, каза Мейв, косата й се повдигна от полъха, който силите й бяха направили. Гласът й беше смесица от гръмотевица и тъмнина, а натискът, произлизащ от него беше толкова силен, че Фиона трябваше да стисне зъби и да се облегне на полъха, за да не избяга или да се скрие, или да коленичи пред неземната красота на приятелката си. Аз съм Мейв на Фарансел, принцеса на Анси или Корт и ти ще ми се поклониш или ще платиш за дързостта си, заплаши тя.
Гласът ти разтърси самите стените и разнесе до Фиона отчаяното желание да направи точно това, да се кланя и почита красотата на Мейв до края на вечността, пой да узнае, че това не беше обикновена красота. Не, силата на Мейв беше тъмна и замъгляваше разсъдъка, ножове, обвити в кадифе, бързи порязвания, смесени с сладост. Нейният избраник щеше да се преклони пред нея и да живее с болка и екстаз. Да се моли за още. Да се моли да избяга. Без да е сигурен кое желае по-силно. Няколкото секунди, нужни на Фиона да разбере това, бяха достатъчни, за да се освободи от натиска, но друг звук помогна още повече. Кристоф. Той ръкопляскаше. Браво, Фае. Вероятно за следващото си представление може да си извадиш заек от задника си. Фиона потрепери от грубите думи, а ярост се изписа по лицето на Мейв, но бързо се смени от веселие. Обаянието й, ако беше това, се изпари изведнъж. Тя беше просто Мейв, приятелката на Фиона, макар и сребърни трески като лед да плуваха в очите й. Никога от задника си, смъртни, каза тя. Засмя се, а смехът й прилагаше толкова голям натиск, колкото и обаянието й. Фиона искаше да се сгуши в смеха и да се изкъпе с него, да се наслади на радостта на принцесата Фае в продължение на около 50 години. Леле, това е доста мощно, успя да каже тя, измъквайки се от натиска. Така ли се отърваваше винаги от тестовете в университета? Мейв отново се засмя, но този път това не беше обикновен смях като хилядите, които бяха споделяли преди. Нямаш си ни най-малка представа, Фи. Какво искаш? Гласът на Кристоф беше чиста заплаха. Тя се обърна назад, за да открие, че очите му горят с зелен пламък и държеше Ками в двете си ръце. Е, бих се радвала да узная какво точно си ти, войне, каза Мейв. Но ще се задоволя с първоначалната си цел, поради която дойдох тук. Фиона, скъпа, трябва да се махнеш от града за малко. Забрави за този план да крадеш сирената. Много по-силни същества се борят за този скъпоценен камък и ти нямаш никакъв шанс срещу тях. Внезапно на Фиона и беше трудно да диша. Аз? За какво говориш? Каква сирена? Защо да? Мейв прекъсна дърдоренето. Твърде късно. Знам, че ти си червената нинджа. Други също знаят. За какво говориш, Мейв? Наистина мисля, че си прекалила и шампанското. Мейв вдигна ръка във въздуха и картина на Фиона, облечена като червената нинджа, излизаща от горния решетъчен прозорец на имението Трехорн, се появи за няколко секунди, преди да изчезне. Трехорн е Фае. Имаш късмет, че те е счел за забавна или няколко века щеше да лижеш обувките му в Съмърленд, Фи. Фиона седна рязко, не можеше повече да се доверява на краката да държат горната половина на тялото й. Тя си мислеше, че беше толкова хитра. Толкова предпазлива. И Бог знае колко много Фае не само бяха наясно с най-дълбоката и тъмна тайна, а я мислеха за забавна. Слушай ме, каза Мейв изведнъж забързано. Чертите й добиха студен израз на власт на команда и не беше трудно Фиона да повярва, че тя е принцеса от нейната раса. Сирената ни е известна като оръжие с велика мощ. Говори се, че притежава способността да подчинява голямо количество шейпшифтери наведнъж. Това ще бъде много ценно във войната за контрол върху този свят. Силиан Силикорт решиха да се съюзят, за да попречат на вампирите да властват изцяло. Ние искаме да останем неутрални, богинята на Луната знае, че има достатъчно смут между нас самите дори и без да се намесваме в тази битка. Но ако вампирите успеят ще превърнат всички смъртни в овце, с които да се хранят, а ние не можем да позволим цялостно оскверняване на вашата раса. Тя се засмя и отново беше приятелката на Фиона, която тя познаваше от толкова време. Плюс това, ние се нуждаем от вашия вид. Не бих могла да оцелея без червило Шанел. У кого е сега? Кристоф закрачи към нея. У кого е сирената сега? За безплатна информация ли молиш, смъртни? Мейв облиза устните си изведнъж, почти диво. С удоволствие ще ти я дам. Не моля за нищо. Знам как действа вашия вид и нямам желание да съм ти длъжник или по-лошо, изръмжа Кристоф. О, бих намерила нещо много приятно, което да правиш, измърка Мейв. На Фиона и се прииска да извади очите. Денал нахлу в стаята. Можете ли да повярвате, че все още играем онази игра? Шон води с безброй на едно, но може би Деклан го оставя да бие след като. О, извинете ме, леди Фиона, каза той и само дето не замълча завинаги. Не знаех, че все още забавлявате гостите си.
Очите на Мейв се окрукориха. О, Фиона, лошо момиче. Не един, а двама от тях. Нали знаеш, че трябва да споделиш? Тя прекоси стаята до Денел, а походката й беше чист сексапил. Нежното полюшкване подчертаваше извивките й. Кристоф я наблюдаваше, а Фиона искаше да му избуде очите. Ако това представляваше ревността, то тя бе изтощителна. Защо не дойдеш да си поиграеш малко с мен, красавецо? Гласът на Мейв беше мет и сметана, шепнейки история за съблазняване стара колкото света. Денел определено беше омаян. Той се поклони ниско. Аз съм Денел от Атлантида, милейди, а ние сте? Кристоф затръшна камите обратно в калъфите им. Тя е онази Анси или Кортфае, за която преди малко те предупредих и ти трябваше да си под прикритие. А не да разказваш на принцесата на Анси или Корт за Атлантида. Атлантида. Мейв се обърна. О, това обяснява мириса и усещането на силата ви. Има резонанса на океана, разбиващ се в осветение от лунна светлина плаж, магиоснико. Не съм магиосник, а покорен воин, каза Кристоф. Може да си всичко друго, но не и покорен, струва ми се, отговори тя с тъмна светлина в очите. Но достатъчно за това. Ще ти дам подарък, без да очаквам отплата, без да ми оставаш длъжен. Знам у кого е мечът, но се страхувам, че вампирите може да са го взели. Понякога водачът на този регион е един древен вампир на име Тилиас. Намерете него и може да откриете това, което търсите, въпреки че е вярно, че има разделения, които му се противопоставят. Защо би ни помогнала? Попита Кристоф. Кой казва, че ще ви помагам? Може би има някого, на когото искам да се противопоставя. Тя се засмя, звук подобен на сребристи камбанки, примесен с детски смях, и се обърна към Денел. Ела да си поиграем малко, хубавецо. Да, каза Денел, хващайки ръката й. Ще дойда. Не. Кристоф скочи към него, но вече беше твърде късно. Мейв вдигна магическа бариера между тях, която блещукаше като мрежа от най-хубавата марля, ако марлите се правеха от диамантен прах. Изречено доброволно, Атланте, каза Мейв. Грижи се за Фиона или следващия път, когато се срещнем няма да ти дам само думи. След това двамата с Денел изчезнаха. Фиона ахна и после се стовари в стола си. Внезапно дробовете й не можеха да се напълнят с въздух. Започна да диша дълбоко с дълги, бавни вдишвания и издишвания. Знаеш ли, мисля, че видяното беше малко повече от това, което умът ми може да побере в момента. Атлантида, магически скъпоценни камъни и вампирски нападения. О, и да не забравяме секс в музей. Сега най-добрата ми приятелка е принцеса на Фае, която току-що отвлече най-добрият ти приятел. Писна ми. Край. Вече си искам усмирителната риза, ако обичате. Той не е най-добрият ми приятел, поправия Кристоф. Тя облегна главата си назад на креслото и се засмя. Да, защото това е най-важната част от всичко, което току-що казах. Тук има ли някоя от новите ти книги? Искаш да четеш? Сега? Той просто я гледаше, стискайки челюстта си, и то не по хубавия начин, така че тя въздъхна и посочи към рафтовете. Най-долният рафт, отляво. Разбира се, не би било хубаво да изкарвам на показ книгите си като някакъв трофей. Хопкинс. Шегуваш ли се? Ако му позволя, той би окачил в фоайето плакати в рамки на всичките ми корици. Това беше чист синдром на дядото, винаги не спираше да говори за лошия образ. Би се обърнал в гроба, ако знаеше, че съм нещо обикновено като автор на детски книжки. Кристоф се здоби с копие на горските феи и разлисти страниците, докато вървеше към нея. След това пусна книгата в скута й. Там, отдясно. Тя погледна надолу към рисунката, която познаваше доста добре, и отново към него озадачена. Да. Какво за нея? Какво казва? На човешкото дете? Тя погледна отново, но знаеше. Знаеше. Рецитира го по спомен, без да е нужно да гледа думите от страницата. О, не. О, не. Той казва, ела да си поиграем малко, красавецо. Да, така е. И съгласие, дадено доброволно, означава, че приятелят ти и принцесата на Фае могат да правят каквото тя поиска, колкото дълго желае, лицето му бе мрачно, обещаващо възмездие или смърт. Фиона потрепери. Но тя ми е приятелка, възрази. Със сигурност можем да го върнем обратно. Да, може би. Но кой знае колко години ще са изминали за него.
Времето се движи с различни темпове в Силвър Гарден, както в Атлантида. Ние, атлантите, живеем дълго, но това е нищо в сравнение с Фае. Той може да е остарял страшно много, докато го видим отново, дори ако тя го върне утре. Какво може да направим? Фиона беше от тези, които поемаха контрол, но не знаеше как да се бори с номерата на Фае. Особено след като до вчера не знаеше, че Фае наистина съществуват. Ще отидем в Атлантида. Трябва да съобщя за това и да намерим начин да се бием на повече от един фронт. Той сведе глава за няколко секунди и после погледна нагоре към нея, очите му бяха горящи в зелено езера. Само ако проклетият портал отговаряше. Не разбирам защо не иска. Преди да успее да отговори, пред Кристоф мигновено се появи блещукаща светлина в центъра на стаята. Тя подскочи назад, оставяйки и място да се оголеми и удължи. Фиона се изправи бавно и заобиколи феномена, без да го приближава на повече от 5 крачки, докато не се доближи достатъчно, за да хване Кристоф за ръката. Това ли е, което си мисля? Добре дошла в Атлантида, каза той, стягайки захвата върху ръката й. Издърпа я напред и заедно двамата влязоха в портала и паднаха в блещукащ водовъртежен тунел от светлина. Глава 24. Атлантида. Фиона призова всяка частица маниери, благоприличие и британска сдържаност, които притежаваше, за да не позволи на челюстта й да се отвори като някаква злочеста риба. Като например, дългата 30 фута риба, която плуваше точно над купола. Куполът със сигурност беше под океана. Куполът на Атлантида. Кристоф се ухили и уви ръка около нея, което всъщност беше добре дошло, защото коленете й трепереха малко от пътуването през магическия портал. Алиса и заешката дупка не могат да се мерят с това. Някога водили ли сте Луис Карол тук? Не, доколкото ми е известно, но би обяснило доста неща, нали? Той се засмя. Кой от пазачите е Туидълдън? Един от пазачите, който стоеше до светещия портал, който беше направо огромен от тази страна, постави ръка на меча си. Изглеждаше в средата на 30-те, значи сигурно беше на 500. Внимавай, приятелю. Все още съм ти длъжник за онзи коментар за дръвника с перушинен мозък. Кристоф свира мене. Наричам ги каквито ги виждам. Плюс това бяха включени и няколко халби бира. Не съм сигурен, че мога да нося отговорност за това, което съм казал. Вторият пазач, по-възрастен човек, с посивяла коса и брада, отметна глава и се засмя. Доколкото си спомням, Кристоф, ти предизвика всеки мъж в двореца на Дарт си напълно разби всеки един от тях. Освен мен, каза първият пазач, усмихвайки се. Наистина. Отбеляза Фиона сухо. Има нещо, в което да не те бива? О, моля ви, милейди, не надувайте егото му повече, отколкото вече е, изпъшка по-възрастният мъж. Скоро няма да може да се побира под купола. Кристоф подметна енергийна топка в лявата си ръка. Нали знаеш, че мога да те смачкам като боболечка, Маркъс? Не и докато не приемеш предложението на Аларик и не се присъединиш към духовенството, отговори Маркъс спокойно. До тогава мога да наритам хлапашкият ти задник с 1-2-3. Духовенство. Фиона погледна Кристоф. Кога щеше да ми кажеш за това? А, виж рибата? Кристоф посочи рибата, която бяха видели по-рано или някой от другарите й. Изведнъж заприлича малко на Деклан, когато го беше видяла да яде бисквитките преди чая си. Тя използва най-строгото си изражение на голяма сестра и той потрепна малко. Сега няма време да обсъждаме това, каза той, хващайки ръката й. Трябва да стигнем до двореца и да докладваме. Кристоф тръгна, дърпайки я след себе си и след това хвърли тъмен поглед назад през рамо. Маркъс, това няма да го забравя. Поукрасеният звук на фалшива прозявка се понесе из въздуха и Фиона трябваше да сдържи смеха си. Изглежда, Маркъс се страхува особено от теб. Той ритна бял бляскав камък на пътеката и после се усмихна. Да, в наши дни е трудно да намериш добри помощници. Ние сме в Атлантида. Знам. Не, имах предвид, че ние сме в Атлантида, Фиона най-накрая се сети да погледне нагоре и наклони глава назад, колкото можеше, за да се вгледа в безоблачното слънчево небе. Слънчево е. Обикновено е слънчево. Не, не разбираш какво имам предвид, тя стисна ръката му и се спря. Ние сме в Атлантида и се намираме под купол под океана и е слънчево. Кристоф се наведе и я целуна толкова дълбоко,
че пръстите и някак си се бяха вплели в косите му, преди той да спре. Това беше прекрасно, но не отговаря на въпроса ми, прошепна тя, опитвайки се да си поеме дъх. Какъв въпрос? Това беше въпрос. Тя посочи около тях, размахвайки ръката си. Всяка частица от това е въпрос. Ще задавам въпроси с часове. Не, с дни. Може би години. Това е удивително. Сега ли е моментът да ти кажа, казах ти и ти да се съгласиш, че съм най-прекрасният мъж, който си познавала? Той я целуна отново. Не, определено не. Между нас няма да има, казах ти, никога, реши тя. Иначе, ти си доста невероятен. Та, къде е този дворец? Фиона продължи да върви, след около десетина крачки забеляза, че той не я следваше. Обърна се, а Кристоф все още стоеше на място, сякаш вкоченен, зяпайки я с най-странното изражение. Идваш ли? Да, настигна я и двамата вървяха по пътя към една фантазия. Всичко, на където и да погледнеше, беше невъзможно. Прекалено чудновато, за да е истинско. Дори дърветата и цветята в градината не приличаха на нищо, което беше виждала преди, сякаш беше влязла в най-тайните представи на майстор градинар или вероятно в книга на доктор Зюс 11. Неудържимо движение на ярко лилави цветове от най-налудничавия вариант на цветовата гама допълваха нюанси на зеленото от всичките диапазони на спектъра. Всеки цвят, който някога беше виждала, и много, които не си беше представила, че съществуват в природата, всички те бяха представени в прекрасна палитра, която по някакъв налудничав начин беше съвършено красива заедно. И ароматите. О, ароматите! Парфюмерите биха полудели в опита си да усетят всичко. Всеки отделен участък на градината носеше собствен букет от миризми, вариращи от меки до наситени. Докато стигнаха самия дворец, Фиона беше почти опиянена само от усещането на всичко това. Гледка, мирис, допир, защото, разбира се, тя трябваше да докосне и да усети венчелистчетата на цветовете, грубата или гладка кора на различните дървета, всичко това я порази, докато не започна да вярва, че няма да се очуди, ако в някой ъгъл види бял заек да проверява джобния си часовник. Как успявате да напускате това място? Никога не бих прекарала и минута в къщи, ако живеех тук, прошепна тя, не желаеше дори собственият ти глас да прекъсва момента. Трябва да напиша книга за това място. Ръцете ме сърбят да хвана боите. О, на децата страшно много ще им хареса. Само да имаше някакъв начин всички тези аромати да се пренесат в страниците на една книга. Кристоф се огледа, сякаш виждаше мястото за първи път. Красиво е. Красиво. Шегуваш ли се? Това е най-великолепната градина, която някога съм виждала, а аз съм виждала много градини. Дори кралските градини в Бъкингъмския дворец. Той се засмя. Е, ако се замислиш, това също са кралски градини. Или поне тези на върховния принц, синът на кралицата. Също така, Атлантида е много по-стара от Англия. Не искам да се запозная с нея, Кристоф. Облечена съм като... като... Всъщност, до голяма степен като мен, приятелски женски глас се обади зад тях. Фиона се обърна и видя усмихваща се жена с светло-руса коса, която вървеше зад тях. Тя, също като Фиона, беше облечена просто в дънки и тениска. Жената протегна ръка и Фиона я стисна. Здравей, Кристоф, мислех, че си в Лондон. О, което обяснява британския акцент на приятелката ти. Кристоф се поклони. Принцеса Райли, това е леди Фиона Кембъл от Шотландия, идваща от Лондон. На Фиона и се искаше да пропълзи в някоя дупка и да се зарине с пръста. О, ваше величество, съжалявам. Радвам се да се запозная, тя наведе леко глава, защото да се поклони, би изглеждало нелепо. Принцесата се засмя. Моля те без поклони и не ме наричай ваше величество. Просто Райли. Истинско удоволствие е да се запознаем, тъмносините й очи светеха не от магия, а от обикновена радост. Наистина е удоволствие. Добре дошла си, продължи Райли, гласът ти се забави. Тя се обърна към Кристоф. Наистина. Най-накрая. О, толкова се радвам за теб. Фиона гледаше потресена, когато върховната принцеса на Атлантида скочи през мястото, което я разделяше от Кристоф и уви ръце около него. Знаех си. Знаех, че под киселата обвивка бие сърце. Да, призна Кристоф, като повдигна една вежда и колебливо потупа принцесата по гърба. Днес сърцето ми стана три пъти по-голямо.
Райли се отдръпна и удари ръката му леко. Смешник. Трябва да спра да давам на Вен коледната си видеоколекция. Взимате най-добрите ми реплики. Тя хвана Фиона за ръката. Хайде да отидем да хапнем нещо и да си побъбрим. Фиона се обърна към Кристоф, но той само се ухили и повдигна ръце, безпомощен срещу урагана Райли. Затова Фиона направи последното нещо, което някога през целия си живот си беше представила, че ще направи. Отиде на обяд с принцесата на Атлантида. Кристоф наблюдаваше как Райли влачи Фиона към терасата, вероятно за да я натъпче с храна и да изкопчи информация от нея. Райли беше акнаша и дарбата и като емоционален емпат явно беше доловила чувствата му към Фиона. Може би сега тя можеше да му ги обясни. Той имаше чувството, че вътрешностите му бяха завързани на възли от мудлива тел, смесена с разцъфаща лоза. Всеки момент, който прекарваше с Фиона, го караше да иска да бъде още повече време с нея, но по петите го следваше опасност. Опасност и насилие. Тя вече беше видяла прекалено много от това. Мислеше си, че сърцето му ще изскочи от гърдите му, когато видя какво се случи с онзи вампир и осъзна, че сигурно тя е тази, която държеше светената вода. Не мога да остана с нея. Не мога да я оставя. Това в какво положение ме поставя? Той усети присъствието на Аларик, преди жрецът да се покаже, и изравни шансовете като се разкара. Не носиш сирената, каза жрецът, дори преди да се трансформира изцяло в телесната си форма. И все пак си се върнал. С друг човек. Вероятно можем да отворим природен резерват за хора. Опасно близо си до размирици, приятелю, изръмжа принц Конлан, появявайки се до Аларик. Двамата бяха страшно задобрели в появяването и изчезването. Караха човек да се чувства сякаш някой го наблюдава. Кристоф остана на мястото си, но се поклони на своя принц. Наистина. Покланяш ми се, когато няма никой друг, за да го види. Добре ли си? Конлан протегна ръка, сякаш искаше да избърше челото му. Лошите навици явно ме напускат, промърмори Кристоф, като се наведе. Лоши навици. Още лоши навици. Ти вече си ходещ рок на изобилието, пълен лоши навици. Още един може да те прати в ада пищейки, каза Аларик. Аз съм рогът на козите, който Зевс се надувал. Кристоф сведе глава. Предполагам, че са ме обиждали и по-лошо. Супер! Гръцка митология 10 точки, звън, извика Конлан. Следващото, сексапил на човешка жена носи 20. На жена ви може да не й хареса да наричате друга жена сексапилна, ваше величество, посочи Кристоф. Наречи ме още веднъж ваше величество и ще ти сритам задника. Освен това, миналата седмица тя ми каза да не пускам Лиам върху доверчиви жени, защото той, цитирам, е толкова горещ, че кара боята да шупва. Кристоф, не се притеснявай за мен, Райли. Справяме се добре, дяволитата усмивка на принца накара Кристоф да се усъмни в това. Не че да си говориш за жени, не е забавно, момчета, но имам новини и са лоши. Сирената. Очите на Аларик светнаха в нажежено металическо зелено. Кажи ми, че сирената не е в ръцете на вампирите. С удоволствие бих ти го казал, но не мога. Все още не знам къде е. Има и по-лошо. Денал отиде доброволно в Съмърленд с принцеса на Фае. Какво? Конлан удари ръката си в дънера на едно дърво. Съюзът ни с Ризгарано им трябваше да предотврати това. Този път ще сервирам безочливия му задник на поднос. Оставяйки на страна гнусната гледка, която ще създаде това, не е нужно да намесваш на Гарануин в това. Мейф на Фарансел е от Анси и Ликорд. Мъртвешко мълчание. Аларик погледна Конлан. Принцът погледна жреца. И двамата погледнаха към него. Когато Кристоф започна да се поти, Конлан най-накрая проговори. Мисля, че е по-добре да влезем и да повикаме Вен. Ще трябва да съставим план. Фиона заслужава да бъде включена, каза Кристоф. Тя също е заложила много в това. Какви ги дрънкаш? Каква загуба, свързана с един от скъпоценните камъни на тризъбеца на Посейдон, може да претърпи една човешка жена? Аларик не криеше вярванията си, че само атлантското жречество имаше право върху най-ценните източници на сила на бога на моретата. Малко е сложно, обясни Кристоф. Но тя тайно е нинджа. Вампирите и Фае може да искат да я наранят, а принцесата на Ансили, която покани Денал да си играят, тя е най-добрата приятелка на Фиона. Жрецът и принцът го гледаха в продължение на няколко дълги секунди. Да, отговори Конлан най-накрая.
Със сигурност искаме да говорим с твоята Фиона. Аларик повдигна вежда, сякаш желаеше Кристоф да отрече, че тя бе неговата Фиона. След като не го направи, жрецът въздъхна. И на още един, както би казала принцеса Райли, му се видя сметката. Глава 25. Атлантида, кралската оръжейна зала, половин час по-късно. Йона преглътна буцата на благоговение, която, изглежда, се беше установила трайно в гърлото й. Първо тя яде плодове и писък с принцесата на Атлантида, която й предложи да използва дворцовите градини за следващата си книга, когато си поиска, стига да обещае да подпише едно копие за принца Идън. След това Кристоф дойде да я намери, каза й, че трябваше да отиде във военния съвет и тя премина през замъка, класическа идея от митологията, превърната в исторически факт. Сега стоеше на надраска на дървена маса, която вероятно беше по-стара от Шотландия. Заобиколена от невероятно красиви мъже, които бяха изделани от същия генетичен материал, от който и Кристоф, високи, тъмнокоси и мускулести. Изпъкнали скули и чувствени устни. Мъже, които да накарат жените да се изправят и да ги забележат. Бяха почти толкова опустошаващо привлекателни, колкото Кристоф. Тя само се надяваше, че опустошителен не е точната дума. Да ги представя ли? Райли постави ръка върху рамото на Фиона за секунда, преди да седне от другата страна на масата. Без да изчака отговор, тя започна, посочвайки разни хора, докато изричаше имената им. Всички, това е леди Фиона Кембъл, по-настоящем от имението Кембъл. Освен това тя има тайна самоличност, но ще оставя сама да ви разкаже за това. Фиона се изчерви, като се чудеше защо, по дяволите, беше разкрила толкова лесно тайните си на Райли. Но имаше нещо в принцесата, което привличаше доверието. Това е съпругът ми, Конлан. Висок мъж, от който се носеше усещане за заповедничество, се поклони на Фиона. Ваше Величество, тя се опита да стане от стола си, което не беше толкова лесно, защото Кристоф я държеше за ръката, но Конлан поклати глава. Моля те, не дай. Тук сме доста неофициални, както скоро ще разбереш. Моля те, наричай ме Конлан, леди Фиона. Само Фиона, моля. Това е Вен, продължи Райли. Партньорът ми, с който сме влюбени в ниско бюджетните филми. Освен това той е брат на Конлан. Удоволствие е да се запознаем, каза Вен, очите му пламнаха с определена развеселеност. Особено щом си с Кристоф. Кристоф сведе поглед, но не пусна ръката й. Между другото, прекарахме прекалено много време тук, промърмори Вен. След това отивам в Сиатъл, за да се присъединя към Ерин за вещерския и събор. Очите на Фиона станаха толкова големи, че тя се притесни, че ще изскочат от главата й, докато Вен описваше какво правеше Ерин на вещерския събор. Много силна магия, създадена да помага на човешките бунтовници, според това, което успя да скалъпи от краткото описание. Жена му е много могъща вещица. Човек, обясни тихо Кристоф. Да няма някакво правило да се жените за хора. Кристоф се засмя. Не. Докато Конлан не срещна Райли, имаше правило, че не може да го правим. Вен изложи до край доклада си и Райли посочи един мъж, облечен изцяло в черно, който стоеше от другия край на масата. Това е Аларик, върховният жрец и глава на храма на Посейдон. Фиона ахна. Но, това място е празно. И ти ли си Фае? Определено не съм, каза Аларик, устните му се извиха, оголвайки зъбите. Трябва да научиш, че да обвиниш Атлант, че е Фае, е сериозна обида. Ти трябва да научиш, че шотландските жени не обичат да бъдат заплашвани, сопна му се тя. Аларик постави лактите си на масата, положи главата в ръцете си и стена. Хайде пак отново. Просто си знаех. В името на топките на Посейдон, започва се отново. Не искам да го изтъквам, но това не е ли богохулство? Попита Фиона. Май ти не си най-подходящият човек, който да ме поучава за обиди. Вен се ухили. Мисля, че ще ми харесаш. Тя се сети, че стоеше с коронованите принци и принцеса на Атлантида, а обиждаше върховния жрец на техния бог. Почувства се страшно ниска. Извинете ме, ваше. А, Конлан. И ти също, Аларик. В момента се чувствам малко объркана, но това не трябва да ме кара да забравям добрите си обноски заради домакините си, призна тя. Аларик пусна усмивка, която вероятно би накарала акулите да заплачат. Харесваш ми повече,
когато ме поставяше на мястото ми. Тя се засмя. Разбрано. Вероятно може да се захванем с целта на това събиране. Каза Вен. Супер много се радвам, че Кристоф най-накрая стана истинско момче и си е намерил приятелка. Надявам се, че ще държиш задника му в правия път, леди Фиона, но защо го обсъждаме във военния съвет? Той погледна Фиона иронично. Да не би Шотландия да възнамерява да обяви война на Атлантида. Тя не знаеше на кое първо да отговори, но гузите й горяха заради онзи коментар. Си е намерил приятелка. Кристоф я изпревари. Любовният ми живот не е твоя работа, Венджанс. Но ако искаш да се срещнем на бойното поле, за да го обсъдим. О, успокой топката, каза Фиона. Нямаме ли достатъчно проблеми и без да се биете помежду си? Той извъртя рязко главата си, за да я погледне, но тогава погледът му се смекчи, вдигна ръката й до устните си и целуна кокълчетата й. Когато тя се обърна отново към масата, всички лица, с изключение на това на Райли, отразяваха различни нива на шок. Те зяпаха Кристоф, сякаш му е пораснала втора глава. Нека продължим, каза тя учтиво. Имахме няколко натоварени дни, откакто се срещнахме в лондонската кула в нощта, в която и двамата се опитахме да откраднем един и същ скъпоценен камък. Отне няколко минути въпросите и коментарите да отихнат и тогава Кристоф и Фиона, редувайки се, разказаха на останалите всичко, което се беше случило, след като се запознаха, като не пропуснаха нищо освен личните си взаимоотношения. По едно време, докато разказваха, хора донесоха храна, като, докато единият разказваше, другият се хранеше и след това се сменяха. За съжаление, не можем да направим нищо за Денел. Той е отишъл доброволно с тази фая и ще остане при нея колкото тя пожелае. Нищо по-малко мащабно от това да штурмуваме Силвъргрин не би ни дало и най-малката надежда да го намерим, а това ще ни вкара във война с Анси или фая. Вероятно и с Силикорд, тъй като ще нахлуем в Съмърленд, каза Аларик. Кристоф удари по масата. Не. Той беше под моя грижа. Аз трябва да го върна. Конлан поклати глава. Кристоф, истината е, че Денел е голям мъж и воин, въпреки че всички се държим с него като с хлапака, с който се запознахме преди толкова много години. Фая не могат да лъжат праволинейно. Ако е казала, че е говорил доброволно, значи не го е омагьосала. Той е искал да отиде и е отишъл. Вероятно се е нуждаел от почивка. Боговете са свидетели, че напоследък много му се насъбра. Фиона забеляза, че бузите на Райли порозовяха, но очите на принцесата бяха тъжни. Иска ми се. Иска ми се да можех да направя нещо. Иска ми се да знаех, че Мейф е Фае, или поне, че Фае съществуваха, или... Дори не знам какво ми се иска, призна Фиона. Съжалявам, че приятелката ми взе вашия приятел. Надявам се, че ще го върне скоро. Тя наистина е добър човек. Познавам я повече от 10 години. Не може да заблуждаваш някого толкова дълго. Фей могат да разиграват проста заблуда 100 000 пъти за 10 години или дори повече, ако пожелаят, каза Аларик. Убеден съм, че тази фая се е държала различно Ефиона, обади се Кристоф. Говореше колко много е значило за нея да има приятел, който да я харесва заради нея, а не заради положението й, такива неща. Ако Мейф на Фарансел наистина я е грижа за някой човек, то това е Фиона. Времето ще бъде единственият отговор на тази дилема, каза Конлан. Трябва да продължим по въпроса с сирената. Може да предположим, че се намира в опасни ръце, но чии? Обзалагам се, тези на вампирите, отговори Кристоф. Планът да подчинят шейпшифтерите е в разцвета си в Европа, както и на всяко друго място на планетата. Това, което знаем за сирената, е, че оказва огромно влияние върху шейпшифтерите и дори може да ги кара да се преобразяват от човешката в животинската си форма и обратно. Може би шейпшифтерите са го откраднали, предположи Райли. Вече споменахте, че кражбата в кулата може да е била от вътрешно лице и че някои от пазачите на кулата са вълци. Ами ако те са я взели, за да я държат далеч от ръцете на вампирите... Аларик барабанеше с пръсти по масата и след това направи първащо движение с дясната си ръка и изпрати малки съвършени триъгълници от синьо-зелени пламъци, да вибрират по средата на масата. Те се търкулнаха до фруктиерата и изчезнаха, след като паднаха от другия край. Никой освен Фиона не им обърна внимание, затова тя предположи, че дребната магия на върховния жрец беше еквивалента на нейното почукване с химикала, когато мислеше.
Трябва да я намерим, каза Конлан. Кристоф, явно ти движиш нещата, затова продължавай да правиш каквото там правиш и побързай. Колко помощ искаш? Нека сам да извърша разузнаването, а след това ще повикам подкрепление, предложи Кристоф. Фиона прочисти гърлото си. Извинете ме, но защо искате скъпоценния камък толкова силно? Да не възнамерявате вие да го използвате срещу шейпшифтерите? Съжалявам, но не мога да се съглася с това. Спомняш ли си, когато ти казах, че без сирената Атлантида няма да може да се изкачи на повърхността? Не се шегувах, обясни Кристоф. Преди повече от 11 000 години старейшините на Атлантида изпратили 7-те острова на дъното на океана. Преди да го направят, те отстранили 7-те камъка от тризъбеца на Посейдон и ги разпръснали по всички краища на света. Наскоро научихме, че докато не ги върнем, сме хванати в капан тук. Ако се опитаме да изкачим Атлантида на повърхността с магия, ще бъдем унищожени. Фиона огледа всички лица. Те бяха абсолютно сериозни. Истинският тризъбец, който принадлежи на бога на моретата Посейдон. Братът на Зевс, този Посейдон. Да. Може да се каже, че той взима активно участие във въпросите на Атлантида, отговори Кристоф иронично, потупвайки рамото си. Тя си спомни татуировката. Мисля, че въпросът е защо вие искате камъка, леди Фиона? Обади се Аларик. Знаем, че сте крадец за собствена сметка. Въпреки това изглежда Кристоф дълбоко ви уважава. Затова, моля ви, направете ни услуга, като ни обясните собствените си изгоди. Внимавай какви ги говориш, жрецо, изръмжа Кристоф. Никога не сме се изправяли лице в лице, но ако още веднъж обидиш Фиона, ще разбереш точно колко силен съм станал. Тя сложи ръка върху неговата. Всичко е наред. Той има право. Имам предвид, че ви е нужно за безопасността на целия континент, а аз го исках само заради парите. Пари, които използва, за да подпомага толкова много благотворителности, че дори не мога да ги преброя, каза той. Да, това ми го докладваха, призна Аларик. Фиона се чудеше дали имаше нещо, за което жрецът не беше чул или не знаеше. Мъжът беше плашещ. Също така чух, че червената нинджа дарява сума равна на половината от стойността на откраднатата вещ. Така че, какво правиш с остатъка от парите? Предполагам, че имаш много хубав дом, Аларик отвори ръката си и картина на имението Кембъл се появи във въздуха. Кристоф скочи от стола си, но Фиона сграбчи ръката му, преди да се нахвърли на Аларик. Спри, моля те. Той бавно седна отново. Не е нужно да отговаряш на каквото и да е, ако не искаш. Ти си гост тук, мой гост, не затворник, когото да разпитват. Тя се наклони и го целуна. Не, всичко е наред. На негово място аз също бих се чудила, тя се завъртя, за да се обърне към Аларик и останалата част от групата. Правилно, 50% от стойността. Разбира се, от моите складове за крадени вещи, дори от най-доверените, е късмет, ако изкарам 60% от обявената стойност на предмета. В кражбите, както и в корпоративния свят, за съжаление, има много посредници. А останалото? Попита нежно Конлан. Да издържаш себе си и семейството си. Тя поклати глава. Не. Нито веднъж не съм оставила и пени от продажбата на нито една от кражбите на червената нинджа. Има много благотворителности, които подпомагаме, които отчаяно се нуждаят от средства, но не могат да ги приемат, ако знаят, че са дошли от приходи от престъпления. Тези спонсорираме от офшорната ми сметка, която моя брат, компютърен гений и изключително талантливият ми економ ме уверяват, че на практика е непроследима. Разбира се, има и други, които се радват да получат част от това, което червената нинджа може да предложи и ценят интригата от всичко това. Броят анонимните ни дарения, направени чрез посредници, и се смеят през целия път до банката. Знаех си, че те харесвам, обади се Райли, усмихвайки се от другата страна на масата. Принцесата погледна Аларик. Тя казва истината. Чувствата й отразяват единствено чиста искреност. Фиона мигна очудена. Но аз си мислех, че си човек. Ти също си човек, но имаш тайна дарба, нали? Моята емоционална емпатност или това, което атлантите наричат да бъдеш акнаша. Мога да чета емоции. Сестра ми също, усмивката на Райли притежаваше нотка на тъга. Тя ми липсва. Щеше да те хареса. Брат ми също ще те хареса, увери я Фиона.
Всъщност, той направо ще се пръсне от вълнение от всичко това. Бих се радвала да го доведа някой път. Също и Хопкинс. Икономът ти. Той ми беше като баща, след като моят почина, обясни Фиона. Невероятен човек е. Въпреки, че не спира да заплашва, че ще ме застреля, каза Кристоф. Вече го харесвам, обади се Аларик. Защо реши да се наречеш червената нинджа? Попита Райли. Не знам как точно да го обясня. Мисля, че никога не съм го изричала на глас, Фиона се замисли за малко, отпи още една глътка вода и продължи. Искам, не, имам нужда да върна надеждата в хората на Великобритания. Благоденствието, което имахме преди вампирите да се разкрият. Това е натоварена задача за сам човек, каза Конлан тихо. Един човек може да промени много, възрази тя. Особено ако всеки от нас реши да бъде този човек. Амин, съгласи се Райли. Трябваше да вярвам в това, когато бях социален работник, или щях да изпадна в крайно отчаяние. Оказа се, че голяма част от аристократите имат някакви вампирски корени от родословието си. Ако се замисли човек, има логика. Доколкото ми е известно, ние нямаме, но не благодарение на това, че дядо ми не се пробваше. Продължаваше да се опитва да подкупи връзките си да го превърнат, когато го убиха. Имам чувството, че не са искали да се навърте наоколо до края на вечността, Фиона потръпна. Той беше ужасен човек. Значи, след като вампирите се показаха, внезапно се върнахте в старото време, когато лордовете и дамите ядяха от златни подноси и пиеха от украсени с скъпоценни камъни бокали, докато селяните гладуваха и умираха по улиците. Очите на Алари бяха потъмнели. Фиона се зачуди за кратко дали той лично е виждал някой от тези стари лоши дни, но не възнамеряваше да го пита. Да, точно така, каза тя, държейки във въздуха здравата, но обикновена чаша, в която се намираше водата й. Същият вид чаша, който принцесата, Райли и върховния жрец имаха пред себе си. Чиниите бяха от обикновена керамика, въпреки че не разпозна нито камъка, нито полирането. Райли засече погледа й. Икономката ни се опитва да настоява да използваме специалните чинии понякога, но не сме толкова изискани, призна тя. Социален работник. Значи не винаги си била принцеса? Райли се засмя. О, за Бога не! За мен беше истинско изпитание да свикна с двореца и прислужниците, както и те да свикнат с мен. Сигурно си чула как готвачката ми се скара, когато ме хвана да мия чиниите си, след като бяхме яли посред нощ. Фиона беше очарована. Никога през живота си не беше мила чиния. Спря ли да миеш чиниите? Да, но издействах сделка да имам правото да приготвям вечеря поне веднъж в седмицата и мога да правя парти веднъж в месеца, и всички трябва да присъстват. Персоналът на къщата, пазачите, всички, тя се усмихна на Фиона. Обикновено карам войните да почистят. Звучи страхотно, каза Фиона замислено. Нашият персонал не иска да се храни с нас. Не заради различията в класите, мисля, че са прекалено натоварени. Понякога става самотно. Но вече не, обади се Кристоф, стискайки ръката й. Не. Напоследък не, призна тя, усмихвайки му се. Дядо ти е работил с вампирите. Той бил и е крадец. Да, въпреки, че го наричаше бизнес. Корумпираните му отношения с вампирите от Шотландия, много преди да се разкрият на останалата част от света, бяха причината за смъртта на баща ми. План за отмъщение, след години Хопкинс най-накрая ми разказа. Дядо ми откраднал пари от вампирите, представяте ли си? Кристоф повдигна веждите си. Ясно, да, разбирам на къде биеш, но притежавам анонимност и разни мерки, до които да прибегна, Фиона отговори на неизречения му въпрос. Сега вампирите се провъзгласиха за граждани на Европейския съюз, трябва да спазват законите ни. Тогава те убиваха безнаказано и използваха баща ми, за да докажат тезата си на дядо ми. Тя осъзна, че гласът й трепереше и отпи още една глътка вода. Бяха глупаци. На него не му пукаше, че баща ми е мъртъв. Интересуваше се само от това, че е загубил всичко останало. Взеха всичко и убиха и него. Вероятно щяха да убият и мен и Деклан, но Хопкинс ни отведе и ни скри. След като убиха дядо ми и откраднаха всичките му земи и пари, предполагам, че вече не се интересуваха особено от някакви си деца. Къде е била майка ти? Гласът на Кристоф беше невероятно нежен. Тя почина,
Когато Деклан се роди, Фиона видя отражението на скръпта си в очите му и осъзна, че съпричастието и съчувствието му бяха много дълбоки, след като собственото му минало е било сполетяно от същата ужасна трагедия. Тя ни завеща къщата и ни повери на Хопкинс. Преди да почине, знаеше достатъчно, за да осъзнае, че дядо ми щеше да намери начин да го открадне изпод носа ни, ако не го беше направила. Затова си станала червената нинджа и си прекарала живота си да откраднеш обратно всичко, което са ти отнели, заключи Кристоф, докосвайки бузата й. Но раздаваш всичко. Как може да си истинска? Тя погледна дълбоко в очите му и всички други в стаята изчезнаха от съзнанието й. Останаха само тя и той, хванати в кристален момент от идеално споделено разбиране. Аз чувствам същото за теб, прошепна тя. Сякаш излезе от сънищата ми на герой и дойде в живота ми само за мен. Някой прочисти гърлото си и моментът беше развален. Фиона повдигна брадичка и огледа един по един всеки чифт очи, които присъстваха на масата. Създадох име на червената нинджа. Крадец, да, но такъв, който ограбва злите и безчестните. Е, за да съм честна, от време на време вземам неща просто за забавление и за да заблудя властите. Картината на Рафаело. Кристофи се усмихна. Да, въздъхна тя. Поместен е в графика да бъде върнат следващия месец. Наистина ще ми липсва тази картина. Севе. Георги за мен е нещо като герой. Тук някъде има картина на змея, обади се непринудено Аларик. Мисля, че змеят е живял много дълъг живот. Фиона отвори уста, но след това я затвори. Не. По-късно. Сега нямаше да разпитва за змейове. А мечът Вакнуиш. Възнамеряваше ли да го върнеш? Не точно. Чувствам се малко гузна заради това, но възнамерявах да се здобия с съвършено копие за изложбата или поне най-доброто, което мога да изработя. Можеше дори да не се забележи за доста дълго време. Но в момента толкова много хора гладуват благодарение на най-високото ниво на безработица, което някога сме имали. Има толкова много бездомни, благодарение на вампирите, предявяващи претенции към древни земи и водещи заплитащи дела за собственост в съдилищата. Хората се нуждаят от помощ, а продажбата на този меч щеше да спонсорира огромен брой програми. Включително и китовете, напомни и Кристоф. Тя се изчерви. Не, това е отличните ми пари, не помниш ли? Използвам парите на червената нинджа само за хуманитарни каузи. Има няколко благотворителности за животни, които приятелите на Фиона, личната ми благотворителна организация, подкрепя. Фиона е много успял автор на детски книжки, разкри Кристоф на останалите. Райли се усмихна. Знам. Ще даде книга с автограф на негови кралски лиги. Развълнувана съм, че ще нарисува царските градини. Поради някаква причина Аларик изстена, но не каза нищо. Благодаря ти. За мен е чест, че един ден ще имам възможността да го направя. Но сега трябва да се съсредоточа върху това да изчистя името си. Червената нинджа стои за нещо. Бях символ на надеждата за много хора, които я бяха изгубили. Няма да позволя на тези крадци да развалят репутацията ми, като ме представят като убиец. Ние ще помогнем, каза Кристоф. Стига да не пречи на връщането на сирената. Това със сигурност е приоритетът ни, отсече Аларик. Кристоф бавно поклати глава. Изглежда, приоритетите ми са се променили. Ще върна сирената, но освен това ще помогна на Фиона да изчисти името си. Надявам се, че всички ще ми помогнете, но аз ще направя това независимо от вашето решение. Не можем да ти дадем сирената, Фиона, каза Конлан. Английската ви кралица притежаваше скъпоценния камък на заем, независимо дали го е знаела или не. Камъкът е чакал повече от 11 000 години да се върне при нас и така и ще стане. Разбирам, отвърна Фиона колебливо. Не бих направила нищо, което би наранило вас или Атлантида. Както и да е, диамантът, който ми даде Кристоф, със сигурност ще финансира програмите ми за повече от година. Диамантът. Лицето на Конлан потреперваше, сякаш се опитваше да не се разсмее. Дал си и диамант. Беше мой, за да го дам, промърмори Кристоф. О, приятелю! Чакате интересно пътуване, Конлан загуби битката с себе си и се разсмя. Няма да е лесно, предупреди я Кристоф, пренебрегвайки принца. Не искам да прозвучи като клише, но нищо не е лесно, отговори тя. Тогава, значи, приключихме тук, каза Конлан, изправяйки се.
С Райли имаме да храним бебе. Кристоф, защо не разведеш гостенката си малко из Атлантида, преди да се върнете? Точно това си мислех, отвърна той. Благодаря. На всички ви, каза им Фиона. Хубаво е да чувстваш, че най-накрая имаш съюзници. О, със сигурност, колкото повече, толкова по-весело, обади се Аларик мрачно. Ще има ли още пелени? Обичам пелени. Райли избухна в смях. Не му обръщай внимание. Понякога му идва настроението. След като всички напуснаха, стаята Кристоф дръпна Фиона към себе си, за да я прегърне. Всичко ще се нареди. Тя погледна прекрасните му зелени очи и се усмихна. Знам. Все пак какво би могло да победи отбор от атлантски войни и една шотландска нинджа? Глава 26. К. Кристоф наблюдаваше Фиона, докато тя бродеше из двореца и земята, възкликваща отново и отново в очудване като дете. Лицевите му мускули се чувстваха обтегнати от непознатите усмивки. За нея всичко носеше радостта на откритието, от гоблените по стените през стройната зала до кухните. Дори вкусването на първите атлантски блъжберита, които тя вкуси с такава наслада, че накара пенисът му да се втвърди. По начина, по който очите й се ококориха и бузите й порозовяваха, той можеше да каже, че тя си спомни откъде точно беше чувала името на плода преди. О, ти каза. Да, аз казах, съгласи се той, преследвайки я около един от по-малките градински фонтани. Бих искал да го кажа отново. Би ли желала да правим любов в Атлантида? Тук. Тя се огледа, почти сякаш го обмисляше, но поклати глава. Не, разбира се, че не. Ами ако някой дойде и ни види? Ще изревнува. Устните й се извиха. Забавно, но не. Мислех си за покоите си, принцесо. Не ме наричай така. Има прекалено много принцеси в живота ни, Райли, а сега и Мейв. Твърде странно е. Никоя от тях не е моята принцеса, той я дръпна за дълга дълбока целувка и я пусна, когато и двамата останаха без дъх. Моите покой. Твоите покой. Те не бягаха, колкото и да му се искаше, а минаха през коридорите на двореца с не повече от обичайното забързано темпо на ходене, докато не стигнаха крилото на войните и отвориха вратата на апартамента на Кристоф. Какво смяташ? Той си помисли, че би било много впечатляващо за нея. Все пак тя живееше в имение и разполагаше само с няколко стаи. Но все пак бяха доста хубави стаи. Той живееше в дворец. Гледката от балкона беше изумителна. Фиона претича из стаите и отвори вратите, направени от стъкло и кристал. О, Кристоф! Това е направо невероятно! Той я следеше по-бавно, наслаждавайки се на гледката от красивото й, закръглено дупе, когато тя се наведе над високата до кръста преграда и погледна надолу. Градините също изглеждат прекрасни от тук. Какво страхотно място за живеене! Ти си късметлия! Той постави тялото си зад нейното и уви ръцете си около нея. Живееш в имение, нинджо моя. Ти също си голяма късметлийка. Освен това оцеляхме след вампирска атака, напомни му тя. И двамата сме големи късметлии. Това е умение. Не е първата ми вампирска атака, той я целуна надолу по врата, наслаждавайки се на потреперванията и после бавно се пресегна отпред и разкопча копринения и панталон. Кристоф, ахна тя, хващайки ръката му. Какво правиш? Някой може да ни види. Не, ако не може да вижда през стени, а няма нито един такъв регистриран случай в историята на Атлантида, той посочи стените, разделящи балкона от съседните, и после към масивната преграда отпред, която я покриваше изцяло от петите до кръста. Никой не може да ме види да правя това, например. Прошепна той в ухото и плъзна ръка по копринения и корем, за да намери гнездото от кадрици между бедрата й. Или това, ръката му се придвижи още по-надолу и той погали клитора и много нежно с върха на пръстите си. Рязко поетият и дъх беше единственият и отговор, затова той захапа крайчеца на ухото и прошепна няколко предложения за това какво би желал да направи с нея. Фиона стоеше напълно неподвижна, с изключение на това, метласна бедрата си назад, докато пенисът му не се намести срещу добре стегнатите бузи на все още покритото и дупе. Искам да държа гърдите ти в ръцете си. Не, някой може да види, каза тя задъхана. Трябва да влезем. Ще влезем. Но първо искам да те гледам как свършваш в светлата магия на атлантското слънце. С тези думи той плъзна пръстите си още по-надолу, докато те не докоснаха течната и топлина.
потопи пръста си в сладката влажност и го потърка нагоре по клитора и отново, което я накара да подскочи към него. Кристоф, не мога. Не можем. О, да, можем, отвърна той, навеждайки главата си, за да поеме устата й. Целуна я дълго и силно, а пръстите му продължиха своята игра, докато тя не започна да трепери в ръцете му. Сега, моля те, искам те вътре в себе си, прошепна тя срещу устата му. Вашето желание е заповед за мен, той разкопча собствените си панталони и после свали нейните до земята, докато се накланяше леко напред, извивайки я съвсем леко над парапета. Каза сега, припомни. Потопи дебелата главичка на пениса си в копринената й обвивка и тя прехапа устната си, за да не извика. После бавно, още по-бавно, сантиметър по блажен сантиметър, тялото му едва се движеше, докато членът му не проникна толкова надълбоко, че той се почувства като част от нея. Стоеше напълно неподвижен, без да мърда, докато тя не се сви около него, а след това пръстите му продължиха ритмичните си движения по хлъзгавия и клитор. Трябва да мръднеш, каза тя. Подлудяваш ме. Това е целта, отвърна той, редувайки натиска с пръстите си. Силен, после нежен. Бързо, после бавно. О, не. Някой идва, от гласа изтруеше истинска паника, затова Кристоф и припомни, ме никой не можеше да ги види от кръста надолу, особено ако ги гледаше от земята. Привет, Кристоф, извика мъжът. Беше един от пазачите на дворцовите градини. Дължиш ми реванш на Дарц. Скоро, обеща той, махайки на мъжа с надеждата, че ще разбере намека и ще си продължи. Което той направи, слава на Посейдон. Фиона се стовари на сгънатите си ръце, които бяха облегнати на парапета. Не мога да повярвам, че аз, че ние. О! Е, все още не сме, но ще го направим, сега. Кристоф се отдръпна малко и после, сграбчвайки бедрото и с ръката, която не беше заета да я докарва до предела на лудостта, се заби силно в нея. Казах ти, че никой не може да те види. Разбира се. Никой не може да ме види. Защо ли не се сетих за това? След по-малко от секунда тя почти изцяло изчезна. Той стоеше, държейки дупето й, пенисът му бе заровен в топлата й, вкусна топлина, но единственото, което можеше да види беше, въртене на светлина и сенки. Беше едновременно най-странното и най-еротичното преживяване в живота му. Няма да свърша, без да видя красивото ти лице, но това не означава, че не мога да докарам една невидима жена до оргазъм точно тук, на балкона си, каза той, дразнейки я, сега пръстите му търкаха още по-силно. Тя подскочи към него, вече обезумяла, опитвайки се да го накара да мръдне, но той се засмя и все още я държеше срещу себе си, пенисът му едва пулсираше в нея. Ритъмът на движенията му съответстваше на този на пръстите му и отне само още няколко секунди, преди тя да стигне връхната си точка, гърчейки се около пениса му като ръкавица. Самият той беше накосъм да свърши, но вместо това я повдигна за долната част на бедрата й, за да я отнесе в почти седнала пред него поза. Той стигна до леглото и внимателно я свали на ръце и колене и след това сграбчи силно бедрата и освободи силата, която беше сдържал. Влизаше в нея отново и отново и тя освободи сенките си, за да може той да види всеки прекрасен сантиметър от тялото й. Пищният и задник се разтърсваше от движенията му и тя отметна глава назад, така че косата й се спусна по извивката на бледия й, съвършен гръб. Още. Той ускори темпото, забивайки по-силно и по-бързо. Искаш ли още от мен? Целият, каза тя задъхана. Искам те целият. Кристоф се наведе и целуна гърба й. Аз също те искам цялата, леди Фиона Кембъл. Тя извика, свърши за поред път и той се заби в нея отново и отново, яздещ вълната от нейния до собствения си оргазъм. Двамата се стовариха на леглото, изтощени и в безопасност и почти мигновено Фиона заспа. Кристоф обаче лежа буден дълго време, отново размишляващ върху иронията как човечеството, най-омразният му враг, го дари с такъв подарък. Глава 27. Атлантида. Кралските покой, К. Онлайн се усмихна на това, че синът му размазва парченца банан в косата си. Очевидно е, че той е възхитително дете. Ей, приятел, неговата принцеса Ибулка каза, дърпайки го надолу, за да го целуне. Правил си същото на твоите години, мога да се обзаложа. Бих направил същото и сега, ако щеше да ме отърве от това притеснение. Райли кимна. Денал. Всичко. Денал, вампирите,
предстоящата война, камъните на тризъбеца, той прокара ръка през косата си, чудейки се кога ли ще отскубне достатъчно от нея, че да оплешивее. По дяволите, какво ли няма да се обърка? Дали някога ще успея да покрия критериите за крал? Аларик продължава да настоява за коронация, но аз имам чувството, че все още дори не мога да върша добре работата си на върховен принц. Трябва ли да ставаш крал? Имаш предвид, че може да абдикирам? Той се усмихна. Веднъж се опитах, за теб, помниш ли? Посейдон не ме остави да си тръгна толкова лесно. Ами Кристоф и Фиона, и това ли те тревожи, мои красиви принце? Райли почисти сънливия им син, докато двамата говореха, за да го сложи да спи след обед. Трябва ли? Не знам. Какво право имам да се меся в личния живот на войните? Но той е бил толкова близо до ръба, толкова опасен и не може да контролира силата си. Дали е безопасно тя да се навърта около него? Може би само за нея, но да, тя е в безопасност с него. Притеснявам се за тези, които биха се опитали да я наранят, призна Райли. Трябва да намерят сирената. Всяка надежда, че Атлантида ще се възкачи, е загубена без нея. Ще я открият. Сега, ела да поспиш с нас. Дори на върховните принцове им е позволено да почиват с семействата си от време на време. Конлан държеше жената и детето си близо, докато спяха, но собствените му очи не можаха да се затворят, нито пък мозъкът му успя да се изключи. Бяха толкова близо до това да върнат камъните. Може би трябваше да изпрати още някой. Кристоф винаги беше непредсказуем. И сега, този нов елемент, тази червена нинджа. Янси или Кортфае. Ще спомена на Гарануин, каза той на спящата си съпруга. Ако Фае са изправени пред гражданска война, си или Корт трябва да го знаят. Мъничкият му син се оригна, огромен шум за толкова малко момче. Конлан въздъхна и кимна. Чувствам се по абсолютно същия начин, Елдън. По абсолютно същия начин. Глава 28, имението Кембъл, по-късно същата вечер. Хопкинс стоеше по средата на стаята, когато Фиона и Кристоф излязоха от портала в гостната. Добре дошли у дома, леди Фиона, каза той. Бихте ли желали чай? Тя се засмя. Само ти, Хопкинс. Само ти би ми предложил чай, след като съм излязла от магически портал. Ако беше моя работа, щях да ви попитам къде сте били през последните няколко часа. Бих попитал къде е Денел. Бих попитал как излязохте от топка светлина, която се появи по средата на гостната. Но няма да попитам нито едно. Затова повтарям, бихте ли желали чай? Единствено лекото почервеняване на лицето му и изключително скастрещият му тон издаваха колко притеснен трябва да е бил и тя се почувства като пълен задник. Прегърна го. Той се отдръпна, но не и преди тя да види облегчението, изписано на лицето му. Обожавам те, Хопкинс. И ти дължа обяснение. Защо не пийнем чай и ще ти разкажа всичко за Атлантида. Как е Шон и къде е Деклан? Шон е добре, възстановява се бързо. Неделя е почивния му ден, разбира се, затова излезе някъде с приятели. Деклан прави същото. Когато ме попита къде сте, му казах, че показвате на Кристоф забележителностите на Лондон. Благодаря. Не бих искала да се притеснява и съжалявам, че те накарах да се тревожиш. Те последваха Хопкинс до кухнята и той се зае да прави сандвичи, докато Фиона напълни чайника и го включи да се топли. Докато се хранеха, тя му разказа за Атлантида и след около 30 минути той спря да се държи с нея, сякаш беше луда. Кристоф седеше мълчаливо, изяждайки няколко сандвича, и я остави да разкаже историята. Няколко пъти тя го хвана да я оглежда, сякаш беше нов вид пеперуда, а той учен. Беше странно смущаващо. Не мога да повярвам, че наистина сте били в Атлантида, каза Хопкинс. Мейф е принцеса на Фае. Е, това мога да го повярвам. Винаги съм мислил, че има нещо необичайно в нея. Изражението на Кристоф стана мрачно. Ако го нарани, ще отговаря пред мен. Не храня топли чувства към Анси или Корт. Искрено вярвам, че няма да го направи, каза Фиона. Надявам се, че си права. Той не звучеше убеден, но за да бъде честна със себе си, тя също не беше. Мейф, която можеше да пази такава тайна толкова дълго време, не беше жената, която Фиона познаваше. Бих се радвал някога да я видя, каза Хопкинс. Бях студент по митология, въпреки че ще трябва да прекласифицираме, нали? Току-що променихте всичко.
измислицата се превърна в факт. Светът вече трябва да е свикнал с това, след като вампирите и шейпшифтерите се показаха, изтъкна Кристоф. Но няма публично да обявяваме нищо, докато не издигнем Атлантида на повърхността, за да заеме отново мястото си в света. Изглежда сякаш много хора знаят, отбеляза Фиона колебливо. Да, но какво могат да кажат? Атлантида съществува. Ще излезе като история в жълтата преса. Кристоф свира мене и стана, занесе чиниите в кухнята и пусна чешмата. Все още трябва да върнем сирената и още два камъка, за да може Атлантида да се издигне. Разбирам защо бързате, каза Хопкинс, скоквайки да помогне за почистването на няколкото им съда. Дори след като ни дадохте доказателство, все още не можем да го повярваме. Толкова много бих искал да я видя. Може да се уреди, рече Кристоф, усмихвайки се. Дръж се мило с мен и ще ти предоставя възможността. Като се замисля, чувал съм, че Марокко е интересно място, което да посетиш, отговори Хопкинс, без да се замисли. Фиона се засмя на двамата и отиде до мивката, където Кристоф миеше съдовете. Взе кърпа за подсушаване и започна да ги суши. Лейди Фиона, възмути се Хопкинс, звучеше шокиран. Една дама не мие чини. Знаеш, че това е глупаво, каза тя. Трябва да ям. Защо трябва да бъда освободена от това да чистя след себе си? Ако наистина искаш да помогнеш, ще измислиш ли, моля те, друга дегизировка, добра колкото вида на Ума Търман? Ние отиваме във Върколашкия пъп и този път ще вземем двата дукати 12. Глава 29. Топящата се луна. К. Кристоф спря мотора до този на Фиона и свали каската си. В нея имаше нещо много секси, когато бе на мотор. Чиста сила, контролирана от нежна, грациозна жена. Като се замисли, тази ситуация бе необичайно близо до това да опише връзката им. Той със сигурност не беше на себе си напоследък. Да иска буквално да спи с жена, нежеланието да я остави, дори се противопостави на Конлания Ларик. Не. Последното си беше доста обичайно. Очите й блестяха, оградени от дълги, гъсти мигли и блестящ грим. Приличаше на божествено красива фея от приказка за лягане. От дяволитите. Тя внимателно разтърси косата си. Харесвам те с червена коса. Гореща и пикантна, каза той с нисък глас. Тя вкара сексапилна усмивка, която казваше ела тук. Наистина. Говори ми още, голямо момче. Усмихни ми се така отново и ще видиш колко голям мога да стана, изръмжа той. Всичко по теб ме кара да се надървя. По-зле съм от хлапак с първата си жена. Тя мушна каската си под мишница и сложи ръка на гърдите му. Харесва ми, целуна го, но той се насили да не се мотае с вкуса на устните й. Не и на паркинга на шейпшифтърски пъп. Никога не съм идвала тук, каза Фиона, поглеждайки табелата. Пълна луна, боядисана в чисто бяло върху тъмно дърво, изпуснала една капка върху думите топящата се луна. Красива табела, чудя се колко ли е стара. Табелите са започнали много да се колекционират, знаеш ли? Някои от старите имена носят голяма емоционална наситеност, като това. Харесват ми тези, които имат животински имена и образи. Белият глиган, синята свиня. Червеният дракон, допълни той, усмихвайки се на далечния спомен. О, ти си пообиколил кръчмите през вековете, нали? Постоянно забравям, че си толкова стар, тя се изплъзна, когато той се опита да я хване. Ще ти покажа колко съм стар по-късно, когато те хвана сама и гола. Е, това е обещание, което ми харесва, отвърна тя, хващайки го под ръка. Хайде да вървим и да се запознаем с няколко върколака. Може би ще срещнем някой американски, тук в Лондон. Схвана ли? Той не разбра защо тя се разсмя, когато поклати глава. Не съм сигурен дали ще има американски шейпшифтери тук и между другото, те предпочитат този термин. Думата върколак е сериозна обида. Повечето стоят близо до домашната си глутница. Фиона се засмя още по-силно и Кристоф замърмори нещо за върколаците в Лондон. Започна да осъзнава, че знае много по-малко за жените, отколкото някога е подозирал. Първото нещо, което забеляза, когато влязоха в заведението, беше пикантната, почти люта миризма на вълци. Много, много вълци. Блъсканицата на тела в сравнително тясно пространство го накара да потръпва, но им трябваше информация и той беше разбрал, че това е централната база на алфата на лондонската глутница и мъжкия й. Сигурен ли си, че това е правилното място?
Фиона трябваше да говори почти директно в ухото му, за да може да я чуе от шума от разговорите и удрещият ритъм на рок музиката. Топлият дъх върху ухото му накара пенисът му да потрепери и той твърдо му каза да се държи прилично. Първо говореше на гълъби, а сега на частите на тялото си. Това не беше добре. Мирише ми на човек, един шейпшифтър и размерите на косатка се наклони от бара, за да застане пред Фиона, като се олюля и пияният я погледна похотливо. Искаш ли да ми дадеш целувка, сладкище? Тя направи крачка назад и повдигна главата си нагоре, за да погледне чак в лицето на пияницата. Добре тогава. Определено е правилното място. Кристо въздъхна. Знаех си, че ще се сбия, ако дойдем тук, но не мислех, че ще се случи толкова бързо. Знаех си, че деколтето е прекалено дълбоко, каза Фиона, взирайки се надолу към кадифените пространства, които ризата из дълбоко изрязаното деколте разкриваше. О, принцесо! Чувам думите твърде дълбоко деколте, но мозъкът ми не разбира значението им, той и намигна, затова се надяваше, че е разбрала, че се шегува, а не че е започнал да се превръща в развратно прасе. Въпреки че напоследък около нея. Взимам момичето ти, смешнико, измънка шейпшифтърът. Искам да си поиграя с красивия човек. Бихте ли повторили, помоли Фиона, като надута господарка на имение. Беше някак си еротично, особено в комбинация с маскировката и на малко секси котенце. Моля, отправяйте коментарите си към мен. Човекът не желая да си играе с вас. Вървете си. Тя направи жестове с ръце да си тръгва и Кристоф отново въздъхна. Все едно да развееш червено знаме пред Минотавър. Шейпшифтърът предсказуемо изръмжа, показвайки плетеница от пожълтели и изчупени зъби. Устна хигиена, приятел. Великата благословие на съвремието, посъветва го Кристоф. Разяреният шейпшифтър премести вниманието си от Фиона, стискайки огромните си ръце в юмруци. Ако го удареше, можеше да приспи Кристоф до следващата седмица. По-добре да не му позволява да удря. Той застана под дъгата между едрите ръце на мъжа и преди ядосаният пияница да успее да сформира следващата си мисъл, Кристоф беше опрял една кама в гърлото му и друга в топките му. Шейпшифтърът издаде звук на нещо между скимтене и писукане с по-висока честота, отколкото войнат би предположил, че едър мъж би могъл да издаде. Сега ще оставиш красивия човек на мира. Шифтърът кимна внимателно, тъй като движението му накара камата да разреже част от плътта от врата му. Просто се шегувах, промърмори той, докато кръвта се стичаше надолу по кожата му. Кристоф се отмести назад и извън протежението на ръката му, преди да върне камите си отново в калъфите им, като се увери, че всеки от тълпата, която се беше насъбрала около тях, успя да види многото оръжия, прикрепени по тялото му. Тогава просто за да се презастрахова, канализира достатъчно сила, за да накара очите си да светнат в искрящо зелено. Тълпата около него започна да се блъска, за да избяга. Не искаме проблеми, магиоснико, каза един от тях. Тя беше висока женска, с извивки и мускулесто тяло, облегната на бара. Тъмната и коса висеше гъста, спусната до бедрата и обещанието за дяволита чувственост блестеше в очите й. Може би тази вечер трябва да отидеш да пиеш другаде. Или поне да пуснеш човека да си върви, а ти да останеш да си поиграеш с мен. Фиона хвана ръката му и погледна предизвикателно шейпшифтера. Не мисля. Развеселеност и гняв воюваха върху лицето на жената, но накрая тя се спря на първото. Усмихвайки им се, показа, че трябва да я последват. Направи знак на бармена, който кимна и продължи да върви, по начин, по който вероятно накара всеки мъж в мястото да благодари на боговете за изобретяването на панталоните. Ако Кристоф не беше срещнал Фиона, той също щеше да бъде един от тях. Сега, колкото и странно да бе, въртящите се бедра на шейпшифтърката не събудиха у него дори капка желание. Тя седна на огромна маса в задната част на пъба, която беше напълно празна, въпреки огромната тълпа. Слаб мъж излезе от сенките от задната част на стаята и мълчаливо се присъедини към нея. Тя посочи столовете срещу нея. Моля, седнете. Кристоф премести един стол, така че облегалката му да е колкото се може по-близо до стената, и седна, дърпайки Фиона на стола, който се намираше отляво на него, така че ако някой от тълпата се опиташе да стигне до нея, трябваше първо да мине през него. Фи, това са алфата и мъжкия ти, каза той. Алфата се засмя, плътен гърлен звук на секс, болка и удоволствие. Правилно.
Повечето ме мислят за питомното кученце на мъжкия ми. Значи са глупаци, отговори искрено Кристоф. Тя отново се засмя и протегна ръка. Лусинда. А това е мъжкият ми, Еван. Той стисна ръката й. Кристоф от Атлантида. Моята Поло. Партньорката ми, Фиона. По дяволите, беше твърде близко до това да каже половинката ми, Фиона. Фиона го погледна, сякаш беше забелязала, че той се изпусна, но не каза нищо. Еван не беше толкова любезен. Обяви, че е твоя, преди някой друг да го направи, приятелю. Той имаше лек акцент. Вероятно испански. Все още не се познаваме достатъчно добре, за да ти бъда приятел, отговори Кристоф спокойно. А и ние в Атлантида правим нещата по малко по-различен начин от този, по който ги правите в йерархията на глутницата. Може би аз съм тази, която трябва да обяви, че той е мой, намеси се Фиона, сключила пръстите си около неговите на масата. Имаш кураж, малък човеко, призна Лусинда. Почти имам чувството, че те познавам, но никога преди не си идвала в пъба ми. Не, не съм. Но е прекрасно място, отвърна Фиона, любезна както винаги, въпреки обстоятелствата. Със сигурност ще разкажа за него на приятелите си. Постарай се да не го правиш, каза Лусинда сухо. Може да свършат като обяд. Сега, Кристоф от Атлантида, кажи ни защо си тук и какво искаш. Също бих желала да разбера дали имаш американски приятели, които може да познаваме. Той знаеше какво означава това. Стискайки ръката на Фиона, за да не започне да пее тази глупава песен отново, той се усмихна на алфата и мъжкия й. Лукас от Йеллоустоун парк ти изпраща дълбоките си поздрави. Така ли? Тя чукна много дълъг нокът с червен френски маникюр по масата. И кой е той? Кристоф се ухили. Лукас каза, ако ме попиташ това, да ти напомня, че той е спасил едно от децата ти, което е бродило близо до гейзер по време на ваканцията ви. Лусинда се усмихна с непринудена усмивка и силата на способностите и останаха незабелязани на фона на неговите. Глупавите кученца нямат никакъв усет на тези години. Сега всички тинейджери или пораснали копнеят за тези безгрижни дни. Тя се обърна към Фиона. Ти имаш ли деца? Все още не, но един ден се надявам да имам, отговори Фиона. Той можеше да каже, че тя счете въпроса като прекалено личен и леко обиден, но показа спокойно, усмихнато лице на домакините си. Чули това, магиос Нико? Еван се засмя и прегърна с ръка раменете на Кристоф. Готов ли си да бъдеш татенце? Обидил ли съм те по някакъв начин? На Кристоф започна малко да му писва от държанието на мъжа. Несъмнено да бъдеш половинката на женска алфа, сигурно е уморително, особено с явната сила на Лусинда, но нямаше нужда да излива гнева си върху Кристоф. Все още не, отговори Еван, слаба червена светлина изкреше от зениците му. Убеден съм, че ще го направиш, преди да си тръгнеш. Не харесвам магиосници. Нито пък аз, космато лице. Не съм магиосник. Преживей го. Фиона въздъхна. Наистина. Всичко ли се свежда до това да докажете кой има по-големи мъжки части? Лусинда изрева от смях. Мъжки части. О, това е безценно, човеко. Сега ми кажете какво ви трябва, докато все още съм развеселена. Опитваме се да намерим информация, свързана с кражбата на Ванкуиш, обясни Фиона. Всичко, което знаете, може да ни е от помощ и наистина ще го оценим. Алфата я гледаше с недоумение. Всичко, което знаем... Ще го оцените? Как смеете да ни разпитвате за Ванкуиш, когато сирената е на него? Еван изръмжа дълбоко от гърлото си и Кристоф изведнъж остана с впечатлението, че хищници дебнат пищяща плячка. Той се усмихна с леко оголване на зъбите си и Еван утихна. Вълците не бяха единствените хищници, които ловуваха през нощта. Чували ли сте за слуховете, какво може да прави този камък? Лусинда изръмжа думите. Да подчини моя вид, вероятно завинаги. Какво предсмъртно желание имаш, за да дойдеш тук и да ми кажеш, че го търсиш? Това е една от причините, поради които го търсим, каза Кристоф. Ние, в Атлантида, не искаме той да попадне в ръцете на вампирите, колкото и вие. Ако познаваш Лукас, значи знаеш за мисията ни. Да защитавате човечеството, благородни жертви, все тая. Лусинда свира мене. Нищо общо с мен или с моите. Не съм чула нищо за тези, които са го взели, но ако чуя, ще съжаляват за деня, в който им е хрумнала идеята.
Червената нинджа вече е мъртвец, въпреки че все още не го знае. Ако е работил с вампирът Илиас, за да извърши престъплението, ще се погрижим смъртта му да отнеме часове. Може би дни. Кристоф много внимаваше да не погледне към Фиона, дори за миг. Лусинда постави ръце на масата и се наведе напред с дива ярост. Ако откриете нещо, ще ми кажете. Незабавно. От тук нататък можете да се считате за пратеници на вълците. Фиона поклати глава. С цялото ми уважение. Открих, че всеки, който употреби тази фраза, като цяло ще бъде доста неуважителен, отбеляза Еван. Не възнамерявам да бъда. Просто искам да кажа, че желаем едно и също нещо, сирената да слезе от пазара. Тя е атлантски камък и принадлежи на атлантите. Ние ще я намерим и ще я върнем на първоначалното й място за почит. Като чисто церемониална вещ, разбира се. Тъй като няма шейпшифтери в Атлантида, които да бъдат поробени, няма причина да се притеснявате, Фиона се усмихна и кимна, сякаш вече всичко беше разрешено. Принцесо, животът не е като някоя от книгите ти. Не можеш винаги да оправяш идеално всичко с поклон, каза Кристоф, поглеждайки Лусинда отстъпнически. Сега загазихме. Сега загазихте. Първата вълна от шейпшифтър ни дойде към тях силно, бързо и ниско. Кристоф едва намери време отново да извади камите си, преди да му се нахвърлят отгоре, но те го пренебрегнаха и се отправиха първо към Фиона. Бяха прекалено много и прекалено бързи. Кристоф скочи от стола си толкова бързо, че той полетя във въздуха и се разби в стената зад него, но Еван го дръпна за краката и го удари върху масата толкова силно, че воинът подскочи от удара. Двата шейпшифтера от първата вълна от тълпата, запътваща се към Фиона, я грабнаха и я отведоха, преди Кристоф да успее да я стигне. Той изрева гнева и отричането си и звукът придоби формата на светеща топка от забранен огън, пламъците бяха червени колкото костюма на Фиона. Пламъците докоснаха ръба на масата и Кристоф се възползва от преимуществото на разсейването, за да шибне лакътя си в лицето на Еван. Шейпшифтерът изскимтя, когато силата на лакътя го прасна в носа и устата и го хвърли назад от Кристоф. Лусинда скочи. От болката на мъжкия и хищническата усмивка на лицето и се превърна в мръщене. Освободете я или ще изгоря до основи цялото това проклето място и всички в него, изръмжа Атлантът, противопоставяйки се на атаката. Шейпшифтерите, които държаха Фиона, можеха да я убият, преди той да я стигне, което неутрализира всяко възможно движение. Не мисля така, магиос Нико, отвърна Лусинда, посочвайки Фиона. Само да мигнеш и ще й отскубнат гърлото. Сега накарай сладкия си огън да изчезне. Кристоф обмисли всеки възможен вариант в рамките на едно вдишване, но проклетата алфа беше права. Тя имаше надмощие, за сега. Той загаси огненото кълбо. Вече загазихте много, каза Лусинда и после се засмя.